Трета глава. Old Jumble. Три седмици по-късно се намирахме сред планините на сегашния окръг Олбани в югоизточната част от щата Уайоминг. На север от нас се издигаше върхът Консил Пик, а зад нас Олол, Скуол Пик. Далеч по-нататък се простираха като тъмна маса Ридс Пик и Ларами Пик. Вляво от нас възвишенията на Медисин Боу Маунтънс се губеха в далечината, а вдясно от тях като лека, едва забележима тъмна черта се виждаха Елк Маунтънс. И така, бяхме сред обширната плодородна равнина Ларами и за този ден си бяхме поставили за цел да стигнем до Лейк Джон, на чийто бряг смятахме да пренощуваме. Искам съвсем накратко да се върна назад и да спомена, че бях упълномощил госпожа Хилър да получава пристигащите от Сейнт Луис мои хонорари. Ездата ни през тези седмици бе бърза, но именно за това бе напрегната и изморителна, обаче не ни беше донесла никакви по-особени приключения. Бяхме доволни от Рост. Въпреки привидната си слаботелесност, той се беше проявил като издръжлив ездач и внимателен и услужлив другар. Със своята прекалена учтивост, той неведнъж и дваш ни бе доставил тайно удоволствие. Продължаваше да ни нарича милорди и твърде често ни молеше с наше разрешение да ни каже, че един вътрешен глас му нашепва леди какво си. Трябваше да изчакаме, за да видим как би се държал в опасни положения, но се надявах и тогава да нямаме повод да съжаляваме, че се бях застъпил пред винето да удовлетворим желанието му да пътува заедно с нас. Ще отбележа още, че той беше взел една малка аптечка с много съобразително подбрани лекарства, както и някои хирургически инструменти. За да постигнем същинската си цел да посетим шошоните, ние трябваше във всеки случай да се доберем до Змийската река, за да разберем къде можехме да ги срещнем в момента. Вярно, много добре знаехме къде живеят обикновено Олол, често в истински села с солидно построени дървени къщи, Олол, но беше съвсем близко до ума предположението, че поради предстоящата война с враните войните на шошоните сигурно трябваше да се търсят другаде. Вече беше след обед и до Лейк Джон ни оставаха още около 2 часа езда. Беше настанало тъй нареченото индианско лято Олол, по отношение на атмосферните условия едно чудесно годишно време, което е присъщо единствено на американския запад и не се среща в никоя друга страна по земята. Ларами Плейнс се намират на повече от 2000 метра над морското равнище, но въпреки това там въздухът е толкова топъл и нежен, както е другаде на същата надморска височина само през лятото. При това той е тъй чист и прозрачен, че човек получава чувството, сякаш може да вижда безкрайно надалеч по необятната равнина. Там, където яздехме в момента, тази равнина бе обрасла с висока трева и точно тя стана причина още отдалеч ясно да забележим една дира, която, идвайки отдясно, не след дълго щеше да се слее с нашите следи по доста ъгъл. Щом стигнахме до нея, ние спряхме, за да я разгледаме. За да докаже, че не ни е съвсем безполезен като спътник, Рост се обади. Не са били диви животни. Милорди, с ваше позволение ще ви кажа какво ми нашепва един вътрешен глас Алло, тук са яздили хора. Ясно си личи по отпечатъците от конски копита. Добре. Колко са били ездачите? Алло, попитах го усмихнато. Колко ли? Да се разбере това, би било цяло изкуство, което не владея. Вярвам ви. Почакайте само минута-две и моят приятел ще ви осведоми как стоят нещата. Винето беше слязал от коня, за да преброи ездачите. Ето че отново се метна на седлото и по своя лаконичен начин каза. Петима бледолики. Уф! Кратката пауза пред възклицанието уф! Ме накара да предположа, че дирата му даваше някакъв сериозен повод за размисъл. Но тъй като той продължи да язди, без да добави каквото и да било, аз си замълчах, ала от тук нататък започнах да оглеждам отпечатъците по-внимателно, отколкото бих постъпил иначе. Ние поехме по дирата, първо, защото нататък съвпадаше с нашата посока, и второ, защото в Дивия Запад човек не бива да се отнася с безразличие към нито една следа. Съвсем не е изключено тя да е оставена от хора с враждебни намерения. След известно време стана ясно, че двама от петимата ездачи бяха спирали и слизали от седлата. Отпечатъците от краката им не се отдалечаваха от дирата. Просто я бяха следвали. После забелязах друг отпечатък, който не произхождаше от стъпало. Когато спрях за малко коня си, за да погледам мястото, Рост ме попита. Има ли тук нещо по-особено, мистър Шетърхенд? Да, и то нещо много важно. Какво е то?
Двама от тези петима ездачи внимателно са разглеждали дирата, оставена от другите трима, при което единият от тях е коленичил на земята. Защо? Не виждам никаква причина. Ако са искали да узнаят нещо, е трябвало само да попитат другите. Не са могли. Защо? Защото не са били заедно. Какво? Как? Петимата не са яздили заедно? Не. Мълчаливият Винето ми хвърли одобрителен поглед, за да ми подскаже без излишни думи, че вече правилно съм се досетил защо тази дира му се бе видяла подозрителна. Рост продължи с въпросите си. Милорд, откъде можете да го знаете с такава сигурност? Вярно, аз съм в състояние да различа трапецовидния мускул от ромбовидния, ала в този случай съм безпомощен. Нужно е само човек да поразмисли и гатенката вече е решена. Именно защото, ако са искали да научат нещо, двамата е трябвало само да попитат другите трима, на тях не им е било необходимо да слизат от седлата и да оглеждат следите. А фактът, че въпреки това са го направили, е едно доказателство, че не са били заедно с тях, а са яздили по петите им. Я погледнете дирата по-внимателно. Например, ей тук, отляво, тревата, кажи речи, вече се е изправила, докато отдясно все още лежи стъпкана на земята. Следователно първите отпечатъци са по-стари от вторите. По моя преценка тези вляво са направени преди 5 часа, докато десните са само от преди 3 часа. Според тези данни двамата конници са минали от тук 2 часа по-късно от тримата. След като ми обърнахте внимание на тези неща, сега аз съм в състояние да забележа същата разлика в тревата. Ще запомня този признак, за да мога при подобни случаи аз да определя колко е стара дадена следа. Не успях да сдържа усмивката си. Той я забеляза и попита. Вие се смеете, милорд? Защо? Защото определянето на времето, когато е оставена една дира, съвсем не е толкова проста работа, мистер Рост. Не е ли? Хе-ме-ме. Те нали е нужно само да погледнеш тревата? Псхав. Ако ставаше въпрос единствено за състоянието на стръкчетата, тогава наистина щеше да е много лесно, обаче в подобни случаи трябва да се имат предвид и редица други обстоятелства. Какви? Преди всичко атмосферните условия. Валяло ли е, или е грело слънце? Откъде е духал вятърът? Силен ли е бил, или слаб? Сух или влажен? Освен това трябва да се знае за какъв сорт трева става дума, дали се изправя лесно или трудно, за което голямо влияние оказват дължината и дебелината на стръкчетата, възрастта им, т.е. доколко тревата е еластична или чуплива. Престанете, милорд. Та това са цял куп неща, които човек би трябвало да има предвид. О, това далеч не е всичко. Какво има още? Колко голяма тежест е притискала тревата и колко дълго е траял натискът. Следите от кон без ездач и кон с ездач се различават по яснота и дълбочина именно защото товарът е различен. Освен това при бърз ход или езда отпечатъците могат да са по-повърхностни, т.е. по-неясни, но в други случаи, да речем, при по-бавен и спокоен ход, да са съвсем други ало, по-отчетливи, по-ясни и по-дълбоки. При по-бавна езда или ход копитото или човешкият крак се задържат малко по-дълго върху въпросното място, отколкото когато се бърза. Но пък, от друга страна, трябва да се има предвид, че заедно с бързината нараства и силата на натиска. Галопиращият кон стъпва с съвсем различна сила от бавно крачещия. Той буквално разсича тревата или земята и тъй като при това с предния ръб на копитото животното стъпва по-здраво и той оставя по-дълбоки отпечатъци от задната му част, по вида на следата може дълго след това да се определи какъв е бил ходът на коня. Мога да изброя и други неща, с които би трябвало да се съобразяваме. Милорд, за мен е напълно достатъчно. Разбирам, че тази работа е далеч по-трудна, отколкото си мислех и не ми се вярва тъй лесно да я усвоя. Да, правилното разчитане на следи в Дивия Запад е истинска наука, за която няма написани учебници. Не всеки човек притежава необходимите заложби, за да постигне добри успехи в тази специалност. Онзи, на когото липсват, е по-добре да си остане у дома, ако не иска да загине, защото твърде често животът ти зависи от правилното разчитане на една или друга дира. Но в този случай работата не е чак толкова сериозна, нали? В момента все още нищо не може да се каже. Ездачите са били бели и това е успокоително, но от друга страна, има и такива бели, от които човек би трябвало да се страхува повече, отколкото от индианците, тъй че нямаме никаква причина да забравяме необходимата предпазливост.
И така преди около 5 часа от тук са минали на коне трима бледолики. 2 часа по-късно последите им са дошли други двама. Но петимата са от една и съща група, те непременно са тръгнали заедно на някъде. Остава открит въпросът защо тук двамата не са яздили заедно с тримата, а са се отделили от тях. Мен няма защо да ме питате. Не знам. Но как можете с такава сигурност да твърдите, че петимата са спътници? Разбрах го от обстоятелството, че изостаналите двама са оглеждали толкова старателно следите на избързалите напред трима. Странно. Аз бих направил точно обратното заключение. Защо? Един вътрешен глас би ми нашепнал следното. Именно защото тъй внимателно са оглеждали дирата, те не са знаели кои и какви са хората пред тях. Това не доказва нищо друго, освен че не сте никакъв уестман. Натъкне ли се човек на непозната дира, той я разчита и после я следва, без да спира, докато тя не се промени или пък не се появи някаква друга причина, за да спре. А двамата ездачи са слизали от седлата и подробно са се занимавали с дирата на такова място, където не са имали ни най-малкото основание да й отделят чак толкова голямо внимание, тъй като тя си е съвсем същата, както и преди. И така те не са се опитвали да търсят нещо, което все още не им е било известно, а са искали още веднъж да се уверят, че именно тази е дирата, която са си поставили за цел да следват. Значи следите, а оттам и тримата ездачи, са им познати. Вероятно са желаяли да узнаят само какво е разстоянието между тях и тримата. Това обстоятелство ме навежда и на един друг въпрос, който може да се окаже изключително важен за нас. Ало, дали двамата искат да догонят тримата, или не? Естествено, че ще искат. Те нали са от една и съща група? Това не може да се твърди с такава сигурност. Ако споменах, че пътуват заедно, то не бива да изключваме възможността това да не се отнася за днешния или утрешния ден, а да е валидно за по-късно и за някоя по-далечна цел. Цялата тази работа е твърде сложна и объркана за мен. Вярно е, че много добре умея да различавам трапецовидния. От ромбовидния мускул, ало, намесих се аз. Ало, но сега за сега. Извинете ме, милорд. Ало, бързо ме прекъсна той. Ало, този път нямах предвид ромбовидния мускул, а големия преден зъбчат мускул. Но те и трите спадат към мускулната група на рамото и на ключицата. Към тях трябва да прибавя само още повдигача, наричан още търпеливия, малкия преден зъбчат мускул и мусцулус субславеус подключичен мускул. Б. П. Р. Добре, прибавете и тези три и тогава ще станат шест. Но ние спокойно можем да оставим всички тези мускули да си стоят по рамото и ключицата и ще е далеч по-разумно пак да се заемем с дирата, която все пак е по-важна за нас. Добре, милорд. Ще следя думите ви с най-голям интерес, защото по целия ни път до тук тези следи са първите, които толкова силно привлякоха вниманието ви. Сега преди всичко ме занимават следните два въпроса. Защо са изостанали двамата ездачи? И искат ли да догонят тримата, или не? Несъмнено целта на пътуването и за двете групички е една и съща, но изглежда, че двамата изостанали конници преследват някакъв план, който явно пазят в тайна. Отделили са се от другите, за да могат да поговорят за своите намерения, без да се излагат на опасността да бъдат подслушани. Но в условията на живот, властващи тук, в Дивия Запад, при 90 от 100 подобни случая може да се предположи, че забулените в такава тайнственост цели не вещаят нищо добро. Следователно тримата ездачи трябва да се пазят от двамата. Ето това ми издадоха тези следи. Милорд, вашата проницателност е достойна за възхищение. Трябва да си призная, че сам никога нямаше да стигна до тези изводи. Псхав. Не само проницателността ми ме доведе до тях, а и едно друго нещо, за което обаче няма подходящ словесен израз. Лека по лека уестманът придобива, нека го наречем шесто чувство, на което може да се осланя не по-зле, отколкото на своите пет общо известни сетива. Това е нещо като духовен поглед, вътрешно око или ухо, един вид тайнствено възприятие, което е независимо от светлинните и звукови вълни. Склонен съм да го нарека сетиво за предчувствия или за предположения, ако предчувствията и предположенията не бяха нещо толкова неопределено, а това шесто чувство винаги разкрива истината с такава сигурност, с каквато окото възприема и спречилия се пред него предмет.
Постепенно Уестманът трябва да се упражнява в използването на това сетиво също както и детето, само чрез продължително упражняване усвоява навика и сръчността да си служи със своите сетива. Но пък след като веднъж си го придобил, можеш да се осланяш на него също тъй сигурно, както и на окото или на ухото. Дори понякога, когато изглежда, че слухът и зрението си противоречат, се случва именно това чувство да бъде определящо за истинността на възприятията. В никой друг човек то не е толкова силно развито, както във винето. Самият аз, разбира се, съвсем не съм новак, но е имало случай, когато съм се очудвал на голямата сигурност, с която той е предричал неща, за чието съществуване или сбъдване никога нямаше и да предположа, въпреки цялата си прозорливост. По-късно всички тези предизвестия винаги са излизали истина с такава точност, сякаш въпросните случки и събития са се разиграли пред собствените му очи. Ако аз самият не притежавах това чувство, сигурно понякога нямаше да устоя на изкушението да допусна, че вождът на апачите е от онези хора, които са надарени с тъй нареченото ясновидство. Но сам виждате, че той вече отиде далеч напред. Нека побързаме да го догоним. Предполагам, че тази вечер край Лейк Джон съвсем няма да скучаем така, както беше в досегашните ни биваци. Милорд, да не би да имате предвид, че ни застрашава някоя опасност? Не. Който има за спътник вожда на апачите винето, за него стават напълно безобидни дори такива положения, които иначе биха се сторили на други хора твърде опасни. Предполагам, че ще имаме един забавен разговор в стила на Дивия Запад и нищо повече. Хайде, мистер Рост. Ние пришпорихме конете си, за да догоним винето, който не беше забавил бързия ход на своя жребец и бе отишъл доста напред. После пак поехме по дирата, водеща право към Лейк Джон, докато тя се раздели. Три от конете бяха продължили в досегашната посока, а два се бяха отклонили надясно. Без да се колебае, винето продължи по втората следа. Рост не можеше да си обясни тази постъпка и затова ме попита. Мистер Шетърхенд, защо не яздим направо? Тези нови отпечатъци по всяка вероятност не водят към езерото, където искаме да отидем. Напротив, водят право на Тамалоо, отвърнах аз. Така ли? Но нали се отклоняват от нашата посока? Само временно. По-късно двете дири отново ще се слеят. Винето бе наясно и взе своето решение веднага, щом забеляза, че следите се разделят. Имате ли представа какво предполага той? Не. Знам колкото едно новородено. И едните, и другите искат да отидат до езерото. Но на първо време изостаналите назад ездачи не желаят да се мяркат пред очите на другите, защото вероятно имат намерение да ги подслушат. Невъзможно е да съществува друга причина за разделянето им. Но нима нямаме основание да се промъкнем тайно и до първите конници. Имаме, но по-важно е да узнаем каква причина е накарала двамата да решат да подслушат хората, с които пътуват заедно. Ето тук намираме едно доказателство, че всичко, каквото ви казах преди малко, е истина. Замислили се нещо, което тримата техни спътници, или поне един от тях, не бива да научават. Но щом като такива мъже, тръгнали да споделят заедно опасностите на Запада, имат едни от други някакви тайни, това означава, че отношенията им не са поставени на честна основа. По всяка вероятност ние ще се срещнем с петимата и ето защо преди всичко друго е необходимо да разкрием какво кроят тези потайни люде. Най-напред ще тръгнем подир двамата, за да можем в случай на нужда да осуетим плановете им. Няма да търпим да се вършат мерзости по пътищата, по които яздят винето и Олд Шетърхенд. Но в такъв случай не е изключено да се стигне до враждебни действия помежду ни, а? Напълно е възможно. Това е чудесно. Вече се радвам, че се натъкнахме на тази диря. Вероятно и между тримата ездачи се намира някой, който също ще се зарадва, ако не и повече от вас, че ще се срещнем. Скоро ще разберем дали е така, защото до езерото ни остава още около половин час път. Последните ми думи скоро се сбъднаха, още не беше изминал споменатият половин час, когато на северо-западния хоризонт забелязахме тъмна черта, която загатваше за горичката, опасала езерото. Вместо да продължи по дирата, винето се отклони вдясно от нея. Рост пак не можа да се досети за толкова ясната причина и отново ми зададе въпрос. И аз не съм привърженик на излишните приказки и когато съм сам с винето, също съм мълчалив като него.
Обаче новак като Рост трябва да бъде обучаван и понеже веднъж се бях заел вече с тази задача, нямаше как толкова така да я зарежа и затова му обясних. Тримата са яздили в такава посока, че са стигнали до южния край на езерото. Двамата яздят по-надясно, т.е. на север, за да излязат на езерото на такова място, където тримата няма да имат възможност да ги забележат. Оттам те ще се опитат тайно да се промъкнат до спътниците си. Тъй като и ние искаме да ги подслушаме, те също, както и другите, не бива да ни виждат. Ето защо се отклонихме и от тяхната дира, за да се доберем до водата от север. Ей сега винето ще пришпори жребеца си в галоп. Защо? Защото галопиращият кон се движи по-бързо, а и заедно с ездача става, макар и малко, по-нисък, отколкото когато тича в тръс или върви ходом. Затова препускащият в галоп кон отдалеч се забелязва по-трудно, още повече, че така значително се скъсява времето, през което е възможно да открият приближаването ни. Но нали двамата изобщо няма да могат да ни видят, понеже са толкова далеч на юг от нас? Правилно, обаче скитащият се из запада човек трябва да се съобразява с всички възможности. Ако наистина са толкова предпазливи, колкото, да речем, ние бихме били на тяхно място, ще вземат да претърсят гората на достатъчно голямо разстояние, за да се убедят, че никой не се намира в близката околност и че следователно са в безопасност. В такъв случай не е изключено да се озоват толкова далеч на север, че да ни забележат, ако не проявим съобразителността да се отклоним по-далеч от дирата. Е, добре. Нека изчакаме да видим дали наистина ще препусне в галоп. Едва беше изрекал тези думи, които винето нямаше как да чуе, когато апачът с едно подканящо цъкане с език накара жребеца си да полети пред нас в пълен галоп. Последвахме го със същата бързина. Гората, обградила езерото, изпращаше срещу нас отделни групи храсталаци, сякаш да ни посрещнат. Зад едни от тези храсти спряхме и слязохме от седлата. Тук се намирахме може би на около една английска миля от предполагаемото място, където трябваше да се търсят двамата ездачи. Винето свали оглавника и юздите на коня си, за да му даде възможност свободно да пасе, и каза: «Нека моите бели братя ме чакат тук». С тези думи той изчезна между храсталаците, след като ми беше дал своята сребърна карабина. «Къде отива?» «Ало», попита Рост. «Да потърси хората, които ще наблюдаваме». «Защо не взе пушката си?» «Защото може да му пречи. Възможно е да му се наложи да пълзи сред гъсталаците на доста голямо разстояние, а в такъв случай едно толкова дълго оръжие сигурно ще го затруднява. А ние какво ще правим междувременно?» «Ще седнем на земята и ще чакаме. Може да измине и час, докато се върне. И така, разположете се удобно, създайте удобства и за животните. В това време ще отида да проверя дали наблизо не се намират някакви хора». Внимателно претърсих края на гората, но не открих признаци за присъствието на човешко същество и се върнах обратно при Рост. Слънцето се беше скрило зад гората. Сигурно вече почти докосваше хоризонта. Следователно до здрачаване оставаше около половин час. Сенките ставаха все по-дълги и по-дълги, докато накрая легнаха върху цялата източна част на равнината, а после бързо започна да се стъмва. Тъкмо когато дневната светлина вече чезнеше, се завърна апачът. Без да каже нито дума, той се метна на своя жребец, смуши го и пое по край гората на юг. Последвахме го. Рост бе много любопитен да узнае дали винето беше постигнал целта си, ала не смееше да му досажда с въпроси. Аз си мълчах, понеже бях убеден, че вождът ще проговори, когато сметне, че е необходимо. Във всеки случай той беше открил търсените хора, защото от безгрижното му поведение разбрах, че вече знае къде са те. Измина около четвърт час и тогава той скочи от седлото, прекара през юздите на коня един ремък, за да го вържи за забито в земята колче, и каза: «Нека моят брат Рост остане тук при животните и да не вдига никакъв шум. Ще му поверим нашите пушки, за да можем по-лесно да се промъкнем до двамата бледолики. Ако не се върнем дори до полунощ, той да не се тревожи и да не се отдалечава от това място. А сега ела, Шарли. Наистина ли няма защо да се безпокоя за вас, мистър Шетърхенд?» «Ало», попита ме моят сънародник. «Да, така е, ало», кимнах аз. «Даже и ако един вътрешен глас ми нашепва, че сте изпаднали в беда». «Също и тогава. Изобщо не бива да обръщате внимание на този вътрешен глас, а да слушате какво ви казваме ние. За нас не съществува никаква опасност, а
А даже и да имаше такава, със своеволните си действия само бихте направили бедата още по-голяма. Подадох му меч колбиеца и карабината Хенри, а след това последваха пача, който, изглежда, беше запомнил всеки храст наоколо. Ооо, толкова голяма бе сигурността, с която минахме през ниския гъстелок и навлязохме в гората. Там беше съвсем тъмно и затова той ме хвана за ръката. Той описа широка дъга около мястото, където всъщност искаше да отиде, като с всяка изминала минута ставаше все непредпазлив. После ми пусна ръката, легна на земята и продължи напред, пълзейки на ръце и крака. Естествено аз го следвах по същия начин. Скоро доловихме гласове. Безмълвно се промъкнахме още по-нататък, докато най-сетне стигнахме до последните дървета в края на гората, където съвсем близо пред нас видяхме седнали в тревата търсените хора. Недалеч от тях различихме като тъмни неясни силуети спънатите им коне. Щастието бе благосклонно към нас, защото тъкмо в този момент двамата мъже разговаряха на твърде важна за нас тема. В същия миг дочух думите. Да, и аз съм убеден, че този шериф ще ни търси много енергично. Именно защото неминуемо ще проумее, че се е намирал по съвършено погрешен път, той ще положи всички усилия да изкупи вината си. Само ми се иска да знам какъв беше онзи непознат дъчман, презрително прозвище на немците в САЩ. Б. П. Р. Някакъв вестникар и нищо повече. Ало, отговори другият, чийто глас веднага ми се стори познат, макар човекът да говореше полувисоко. Съмнявам се. Този тип ти излезе по такъв начин, който ясно показва, че е нещо повече от един дръскач. Но все пак той е съчинил онова стихотворение и следователно без съмнение е някакъв писач. Впрочем, от негова страна бе много глупаво да изгори книжките, защото съм научил стихотворението наизуст и тъй като хич не е лошо, ще дам пак да се отпечата веднага, щом ми се предложи случай отново да вляза в ролята си на смирен проповедник. Това едва ли ще стане някога, защото от този наш удар ще спечелим толкова много, че ще можем да се оттеглим от занаята и да заживеем спокойно. Добре, че успяхме тъй бързо да превърнем златните зърна на този глупак Уотър в пари и да ги вложим. Добре стана и че двамата лахнери заявиха готовност веднага да тръгнат с нас. А дали беше чак толкова необходимо да използваме влака? Разбира се. Трябваше възможно най-бързо да изчезнем от щата Мисури, където не бива никога повече да рискуваш да играеш старата си богоугодна роля. Иначе много бързо ще спипат проповедника Душе Спасител. Изобщо си имал голям късмет, че до сега никой не те е заподозрял. На хората отдавна вече би трябвало да е направило впечатление, че винаги си се намирал там, където е ставала толкова добре подготвена кражба с взлом. Псхав. И до ден днешен ми е много забавно да си спомням как съдържателят на хотела в Уестън говореше за обира в дома на тамошния търговец, както и за обира в адвоката Претър от Плацбърг, при което с цялото си незнание най-невинно спомена, че малко преди това съм бил и в Уестън, и в Плацбърг. Този нещастен глупак няма и най-малките подозрения за връзката между тези неща. О, може би вече има. В Уестън не бива да се мяркаш до края на живота си. Ако не беше проклетият дъчман, този... Как се казваше? Майер. И така, ако не беше този Майер, цялата работа щеше да свърши съвсем иначе и нямаше да е необходимо да бързаме толкова много, че за малко целият ни хубав план да се провали. Беше ли започнал вече да те подозира? Тъй изглеждаше. И по каква причина? Един дявол знае. Не съм присъствал, когато Лотър е открил кражбата, тъй че не знам какво се е говорило там. Когато се появих малко по-късно, чух само как този човек подканяше шерифа да ме арестува. Изглежда, подозренията бяха паднали върху него и очевидно той искаше да се оправдае, прехвърляйки ги върху мен. Веднага си плюх на петите. А може би щеше да постъпиш по-добре, ако беше останал, а? Не. Ако ме бяха арестували, всички обстоятелства щяха само да подсилят подозренията срещу мен. Уел. Но аз продължавам да твърдя, че този Майер не е това, за което се представя. Предположението ми се подкрепя и от факта, че той умее да стреля толкова майсторски. Всичко беше случайност. Не е. Който при толкова малко изстрели си позволява нарочно да изпрати един куршум в страни, той знае много добре, че после няма да допусне нито една грешка. Не може да се твърди със сигурност дали е било нарочно или не. Но аз го твърдя. Ами ако е някой уестман, който само се е предрешил и се преструва? Псхав.
В такъв случай на него непременно ще му хрумне да поразпита повечко за нас. Не си оставил нищо, което би могло да ги насочи към дирите ни, нали? Не съм. Инструментите ти. Хвърлих ги в реката. Ами куфърчето. Изгорих го. Беше си водил някакви бележки. Още ли са в теб? Не. И тях изгорих, защото събитията в Уестън ме направиха по-предпазлив. В случая проповедникът лъжеше, защото както куфърчето с инструментите, така и бележките му, бяха попаднали в ръцете ни. Той премълчаваше истината просто за да си спести упреците. Лесно можете да си представите, че изненадата ми да се натъкна на проповедника тук, край Лейк Джон, не беше никак неприятна. Дори нищо по-радостно не можеше да ми се случи. Сега отведнъж разбрах кои бяха петимата издачи. Не беше трудно да се отгадне. В кражбата на златото в Уестън бяха участвали трима души. Проповедникът, самият взломаджия, както и онзи тип, дето е стоял долу на двора и е поемал спусканото отгоре злато. Един от последните двама е бил непознатият, с когото в помещението за посетители на хотела проповедникът беше разменял споменатите със заклятнически погледи. Човекът, който седеше сега до него, изглежда, беше предводителят на този незаменим детелинов лист. Предполагах го по начина му на изразяване. Вече бях узнал, че двама души, Чичо и племенник, щяха да бъдат подмамени до някакъв си Файндинг Хол в планините. Петимата яздеха също към планините, и то по пътя, указан в бележката, която бяхме намерили в куфърчето на проповедника. Никак не беше трудно да се отгадне, че в случая си имахме работа с това тъмно начинание. Тук се бяхме натъкнали на тримата негодници и на техните две жертви. И ако не се лъжех в предположението си, тримата, които бяха избързали напред, бяха Чичото, племенникът и третият участник в разбойническата банда. Тези размисли ми минаха светкавично през главата, защото трябваше да посветя цялото си внимание на разговора и да не изпусна нито дума от него. Умно си постъпил, като си унищожил всичко. Че нима ти беше възможно по време на бързото ти бягство да грабнеш куфара и да мъкнеш и него? Ало, бе следващият въпрос към проповедника. Да, възможно беше, защото онези типове бяха достатъчно глупави да ми оставят необходимите минути. После забелязах, че са по петите ми, ала все пак преднината ми беше вече толкова голяма, че нямаше как да ме догонят. Сигурно Лотър незабавно се е лепнал по петите ти. Без съмнение, но може само да ме разсмее. Вярно, че този човек се смята за добър уестман, но най-вероятно веднага е изгубил дирата ми. Хе-ме-ме. Когато дяволът поиска, понякога и най-големият глупак става умен и разсъдлив. Псхав. Пътуването ни с железницата прекъсна дирата ни на толкова голямо разстояние, че тя не може да бъде открита дори от Винето или от Шетърхенд. Не се изхвърляй чак толкова. Казвам истината. Изобщо няма да намериш толкова мъдра глава, която да е в състояние да открие местата, където се качихме и слязохме от влака. Разкриването на обира ме тревожи толкова малко, колкото и убийството на онзи Уели, на когото пронизахме гърдите с куршум от брега на плат и после падна от сала си във водите й. Той няма да може да разкаже нито кой му изпрати куршума, нито кои са хората, измъкнали по-късно сала с златото на брега. Ама че лов? Почти 20 000 долара? Без да смятаме онези килограм и половина по-едри златни зърна, с които хвърлихме въдицата на стария Лахнер. Вече не е ли време да се промъкнем до нашите хора? Време е. Забавим ли се по-дълго, твърде е възможно Лахнер да заподозре нещо. Не ми харесват приказките, дето ги дрънка през последните дни. Ето защо възложих на Егли задачата тази вечер да го предразположи да си каже всичко. Пред нашия спътник той по-лесно ще издаде истинското си мнение, отколкото пред нас двамата, и тъй като няма да предполага, че ние сме наблизо и ще чуем всичко, навярно няма да скрие истинските си мисли. Племенникът му е глупаво момче и неговото мнение може да ни е безразлично. Той старият няма кой знае колко акъл в главата си, но тъй като е хитър и коварен, като нищо може да му хрумне да ни провали успешния край на това пътуване. Ако старият негодник започне да ни сежи, ще му стегнем юздите и ще му покажем как всъщност трябва да се държи с нас. Ами ако е заподозрял нещо и се окаже достатъчно умен да си затрае. Появи ли се у него недоверие, значи ни е прозрял и непременно ще разбере, че сме готови на всякакво насилие и че самият той би могъл да се спаси единствено също чрез насилие.
за живота ни няма да се окаже никак полезно, ако най-неочаквано ни тегли по един куршум в главите и после се върне у дома си. Да, девъл. По дяволите. Б. Пере. Смяташ ли, че е възможно? Да. Ето защо още тази вечер Егли трябва да го разпита, а ние да ги подслушаме. Ако макар с една единствена дума издаде, че повече ни няма доверие, ще се наложи да се погрижим както той, тъй и момчето му да не доживеят утрешния ден. Би било жалко заради работата, която ще ни свършат. На никого от нас тримата и презум няма да му мине да се гмурка стотици пъти в ледените води на Файндинг Хола, за да вади от дъното му нагиците. В края на краищата всеки държи на живота си повече, отколкото дори на всичкото злато в света. Именно заради работата бих предпочел да обезвредим само стария, а момчето да оставим живо. Ще го вържем и мисля, че никак няма да ни е трудно да го водим с нас като пленник. Та той е толкова неопитен и при това главата му е толкова размътена на този Олд Джамбъл объркана глава. Б. Нем. Ист. Както го нарича Егли, че щом веднъж го сплашим здравата, и презум няма да му мине да вземе да ни се опъва. А че после студената вода ще го вкара в студения гроб, може само да ни радва, защото така ще ни спести труда да пронижим с куршум разсеяния му мозък. Но все пак би било по-добре да оставим и стария жив. Много ще ме яд, ако действително вече ни няма доверие. И мен ще ме яд. Съвсем скоро ще разберем как стоят нещата в това отношение. Време е да вървим. Добре, че наредих на Егли да спрат и да се разположат на бивак веднага, щом стигнат гората и да запалят огън. Така лесно ще открием мястото. Необходимо е само да вървим и тук, по край гората, докато забележим светлината от огъня, който Егли ще изгаси веднага, щом чуе моя сигнал. А след като научим каквото искаме да знаем, ще се върнем до тук за конете, по обиколен път ще излезем на следите им и ще се престорим, че току-що идваме от към прерията. Ами какво ще кажем за нашия лов? Ще кажем, че не сме намерили никакъв лос. Ама старият наистина си мислеше, че следите от онзи див козел са оставени от лос. Ха-ха-ха-ха. И след като му обясних колко е опасно да стреляш по лосове, той с голяма радост продължи по пътя заедно с своя Олд Джамбъл и Егли. Ето ти още едно доказателство, че хитростта на един единствен уестман е достатъчна, за да прати за зелен хайвери десетина от най-умните мъже на изтока. А сега да тръгваме, време е. Те станаха от земята и се отдалечиха. Ние също се изправихме на крака. Уф, да ги последваме. Ало, прошепна ми винето. Стъпвайки по меката трева, ние излязохме на открито и безшумно се запромъквахме по край гората, като бяхме готови да спрем всеки миг, в случай че се озовяхме твърде близо до двамата пред нас. Измина около четвърт час, докато съзряхме напред светлината на голям и буен огън. Понеже проповедникът и неговият другар се намираха между него и нас, ние можехме добре да различаваме силуетите им и да се съобразяваме с действията им. Когато се приближиха до бивака на спътниците си толкова, че не след дълго щеше да възникне реалната опасност да ги забележат, те изчезнаха в гората. Ние също се шмугнахме между дърветата и пипнешком се устремихме напред възможно най-бързо. Беше тъмно като в рок, но и тук острото ни тренирано зрение не ни изостави. Не след дълго огънят заблещука между стволовете, което отново улесни промъкването ни. Когато се приближихме на около 60 на крачки, ние различихме двамата подслушвачи, които бяха легнали на земята и пълзяха към огъня. Последвахме примера им и продължихме напред един до друг. Докато пълзях така, с лице съвсем близо до земята, по едно време ми се стори, че недалеч в мъха виждам някакъв слаб металически блясък. Посегнах натам и. Ръката ми лови две шпори за езда, една находка, която не можеше да не ме смае. Шпорите бяха лъскави и следователно не беше възможно да са лежали дълго на това място. Вероятно бяха собственост на някой от тримата, насядали край огъня. Каква непредпазливост! Вярно, че при някои обстоятелства човек може да свали шпорите си, но да ги оставиш в тревата или в мъха е такова нечувано лекомислие, което като нищо ще накара един опитен уестман да излезе от кожата си от яд. Подобна непростима небрежност е в състояние да постави под въпрос не само сигурността, а при определени обстоятелства даже и живота на цяла група пътници. Онзи, който се провини в такава немарливост, заслужава нещо повече от прякора от Джамбъл, защото бях убеден, че само племенникът, обърканата глава, за когото преди малко бяха споменали, бе способен на подобна непредпазливост. Каква разсеяност само!
Разсеяност. Веднага щом тази дума ми мина през ума, почувствах как сякаш светкавица преряза мозъка ми. И защо? Беше споменато името Лахнер, а това бе фамилното име на моя някогашен приятел и спътник Карпио. Той имаше роднина в Америка и винаги си беше объркана глава, един от Джамбъл. Не ми остана време да довърша мисълта си до край, защото винето ме беше изпреварил и аз трябваше да побързам да го настигна. Прибрах шпорите и запълзях още по-енергично. Огънят гореше все тъй буйно, както и преди. Осветяваше цялата околност на бивака, а самият бивак се намираше в края на тясна тревиста ивица, която, обградена от два реда хръстелаци, идваше от откритата прерия и стигаше до края на гората. В северната редица тук там имаше празни места, през които светлината на пламъците струеше надалеч в равнината. Точно това обстоятелство ни беше позволило да забележим огъня толкова лесно. Проповедникът и спътникът му се насочиха тъкмо към тази редица от храсти и щем-нещем, избрахме за себе си южната. По този начин бяхме принудени да заобикаляме и затова достигнахме набелязаното от нас място едва след като другите двама вече се бяха настанили, най-удобно. Когато се промъкнахме под гъстите, провиснали чак до земята клонки, ние зачакахме уговорения сигнал. Нямахме представа какъв ще е той. Не ни беше трудно да заемем местата си, защото тримата край огъня водеха разговора си на толкова висок глас, че ако все пак причиняхме някой макар и незначителен шум, те нямаха възможност да го чуят. По-големи затруднения имахме с клонките на храстите, които, докато се промъквахме между тях, трябваше бавно и равномерно да повдигаме и спускаме, за да не би някой да забележи неестественото им раздвижване. За щастие другите двама подслушвачи срещу нас бяха толкова заети с самите себе си, че не обръщаха никакво внимание на храстите, зад които се криехме. Тримата бяха насядали край огъня така, че бяха оставили свободна страната, която гледаше към прерията. Несъмнено това бе направено от съзаклятника и Мегли, за да могат двамата му другари още по-лесно да открият бивака. Самият той седеше с гръб към гората и докато говореше, усърдно хвърляше скрити погледи към хръстелаците. Естествено, опитваше се да зърне някъде двамата подслушвачи. Точно срещу нас, т.е. с лице, обърнато на юг, отвъд огъня седеше някакъв възрастен мъж с кокалеста фигура и набръчкано лице, чието телосложение все още издаваше сила и издръжливост. Той имаше силно развити челюсти, които също както и широката, масивна, доста изпъкнала брадичка, свидетелстваха за не особено възвишени страсти и чувства. Устните му бяха тесни и безкръвни, каквито често се наблюдават при изключително големи скъперници. Острият и силно извит орлов нос можеше да окаже чест на всеки арменски лихвар. Изпод оскъдната, вече посивяла коса и ниското чело неспокойно играеха чифт малки очи, останали почти безмигли, и погледът им нито за миг не се задържаше на един и същ предмет. Рехавата неподдържана дълга брада полагаше на празни усилия да придаде на грозното му лице малко по-достолепен вид. Старият човек беше облечен в дрехи от сиво кафеникав плат, носеше ботуши с шпори и дълги кончови, както и широкопола шапка. До него лежеше пушка, която не беше единственото му оръжие, защото в широкия му колан личаха дръжките на един нож и два револвера. Несъмнено това беше Чичото, а племенникът седеше с гръб към нас, тъй че нямахме възможност да видим лицето му. Облечен и въоръжен до сущ като своя роднина, при едно бързо обръщане на главата си той ни показа само от скоро небръснатата си брада, явно оставена да расте откакто бе тръгнал на път. Егли носеше кожени панталони и дебел елег върху една също тъй дебела жилетка. И той имаше пушка, нож и два револвера, а по колана му висяха няколко торбички, напълнени вероятно с всички необходими за един уестман дреболии. В него разпознах онзи новодушъл гост в хотела на Уестън, когато бях наблюдавал да разменя тайно погледи с проповедника. Докато го оглеждах, се разнесе дрезгав крясък, който някой неопитен човек би взел за крясък на лешоят или гарвен, но за мен беше ясно, че идва от отсрещните хръстелаци, където се криеха двамата подслушвачи. Егли се престори на угрижен. Лешоят, който все още не спи? Или е бил смутен в съня си? От кого ли? Възможно да е било от човек, но нали претърсихме цялата околност и не открихме никакви следи. Все пак нека бъдем предпазливи и да изгасим огъня. Тези думи сигурно щяха да събудят подозренията на някой опитен ловец. Лешоят, чийто крясък се чува, е наблизо, тъй че и онзи, който го е смутил, не може да се намира толкова надалеч,
че все още да не е забелязал лагерния огън. Следователно гасенето му би била безполезна, твърде закъсняла мярка. Един уестман би постъпил иначе, той бързо щеше да скочи и да се шмугне в гората, за да не се излага на вражеските куршуми, а и под закрилата на тъмнината да потърси причината, смутила съня на птицата. Ала Егли не направи нищо подобно, а само разпръсна и угаси горящите клони. След това рече: «Тъй, сега вече никой няма да ни забележи и можем спокойно да си продължим разговора». Крясъкът беше уговореният сигнал и сигурно щеше да започне разпитването на стария, който изобщо не подозираше, че животът му зависеше от неговите отговори. Възможно ли е наистина човек да е подплашил Ешояда? «Ало», попита старият. «Да, възможно е, макар да не е много вероятно. Че кой ли ще дойде толкова късно в тази затънтена местност? Всеки бърза да си избере мястото за бивака, докато е още светло. Изгасих огъня само защото имам привичката да съм предпазлив. По-късно пак можем да го запалим. Мисля, че лешоядът или каквото беше там изкряска на сън. Безпокоя се единствено за мистър Шепард и мистър Корнер. Защо? Ами защото ще се лутат наоколо, без да могат да ни намерят. Наистина сте прав. Ще трябва скоро пак да го запалим. Любопитен съм да разбера дали са открили лоса. Съмнявам се. Такъв дивеч изминава много мили, без да спре, при което си остава твърде въпросително дали ще си почине в такава местност, където човек би имал възможността незабелязано да се приближи. Нашите спътници могат да отделят само няколко часа, за да не изостанат от нас прекалено много. Кажи речи, съм убеден, че ще се върнат с празни ръце. Всъщност и не беше необходимо да ходят на лов, понеже имаме достатъчно месо. Трябваше да оставят лоса спокойно да си върви по пътя. А сега седиме и така и няма с кого да разговаряме. Че нима не говоря непрекъснато с вас. Какво е това, ако не разговор? Е, да, ама искам най-сетне пак да си поговорим за Файндинг Холла, а мистър Корнер и мистър Шепард знаят за него повече от вас. И те не знаят повече от мен, но изглежда, към тях изпитвате по-голямо доверие. Доверието ми е еднакво към всички ви, но от мистър Шепард чух за пръв път за Файндинг Холла, а пък с мистър Корнер сключих договора. Разбираемо е, че тях двамата чувствам някак по-близки от вас. А сумата, която им предложих, е наистина голяма. Да не би да се тревожите заради нея. Да се тревожа ли? Единственото, което ме безпокои, е, че е възможно да сте се заблудили, т.е. че златоносната дупка не съдържа споменатото количество злато. Нищо друго ли не ви създава грижи? Не. Наистина ли? Защо ми задавате такива въпроси? Че какви други грижи би трябвало да имам? Хе-ме. Ще ви кажа нещо, но ще ми обещаете ли да не ме издавате? Да. Какво е то? Събуждате любопитството ми. Запознат ли сте с договора ми с Шепард и Корнер? Знам само това, че ще вземете част от сумата, която плащам. Уел. Но нали знаете, че аз още не съм бил горе при Холла? Не, това е нещо ново за мен. Наеха ме само като придружител, понеже вие двамата не сте уестмани, а винаги е по-добре, ако сред хората от една такава група се намират и повече опитни мъже. Та в случай, че всичко премине успешно, за услугите си ще получа определена сума, може би и някаква допълнителна награда. Това е всичко. Тъй, че златото, дето било горе в онази дупка, изобщо не ме засяга. Тъй ли стоят нещата? Да. И аз взех, че поразмислих. Дали все пак не е възможно намеренията на Корнер и Шепард към вас да не са дотам честни? Да не са честни ли? Как така? Ами така. Например, в Холла изобщо да няма нагици. Сър, какво ви прихваща? Че защо тези двама мъже ще сключват с мен въпросната сделка, ако там няма никакво злато? За да ви вземат парите. Да не би да ме смятате за толкова глупав, че да подпиша договора, без предварително да се уверя как стоят нещата. Не, разбира се. Видях късчетата самородно злато. Някои от тях имат големината на гълъбово яйце. Така ли? Значи все пак е вярно? Да. В Холла има злато, и то предостатъчно. Аз няма да платя, преди да съм се убедил, че нагиците са все още там. Нима мога да бъда измамен? Не. Но защо тогава Шепард и Корнер продават Холла? Защо сами не извадят златото? Защото Дивия Запад им е дошъл вече до гуша и искат да се оттеглят на спокойствие. Впрочем, учудвам се,
че вие като Уестман не познавате навиците на златотърсачите. Кои навици? Ами често да продават находищата, за да търсят нови. Да, да. И това е вярно. Изглежда, храните някакво недоверие към двамата си спътници, а? Аз ли? Ами, по-скоро ми се струваше, че вие сте недоверчив. И защо мислите така? Защото вчера и завчера изпускахте по някоя и друга дума, която намирисваше на подозрение. И през ум не ми е минавало. Знам какво правя. А ако на вас ви идват глупави мисли, зарежете ги. Мистер Корнер и мистер Шепард са джентълмени. Гарантирам за тях. Уверявам ви, че умея да разпознавам кой какъв е, а що се отнася до пари и сделки, никога не съм позволявал да ме измамят. Всъщност, мой дълг е да съобщя на спътниците ви, че сте се опитали да ме предупредите да се пазя от тях. При тези думи Егли се престори на изплашен и извика. Няма да го направите, мистер Лахнер. А би трябвало. Моля ви да мълчите. Помислете само колко много ще ми навредите. Да, сигурно ще ви изгонят. А само ви мислех доброто. За ваш късмет. И тъй, ще мълча и дори съм готов и по друг начин да изразя благодарността си към вас заради вашата добронамереност. Какъв е той? Както сам казахте, вие ще получите само някакво възнаграждение, за гдето ни придружавате. Иначе златото изобщо не ви засяга. Аз обаче ще се погрижа за това, все пак и вас до някъде да засяга. Намислил съм следното, ще ни придружите догоре и обратно. Следователно ще научите мястото на Холла. Щом се върна у дома, аз ще наема необходимата работна ръка и ще закупя някои инструменти или машини за експлоатацията на плейсера. Иска ми се да взема и вас на работа при мен. Имате ли такова желание? Старият скъперник знаеше много добре защо прави това предложение. Егли щеше да узнае къде се намира Файндинг Холла. Можеше да го издаде на други хора или сам да се нахвърли върху него и когато дойде законният му собственик, който го е закупил, да завари находището изпразнено. За да предотврати това, Лахнер се виждаше принуден да обвърже някак си Егли, а най-евтиният начин за постигането на тази цел бе да го назначи при себе си на работа. Старият не беше глупав, само че Егли беше къде-къде по-хитър. Преструвайки се на страшно зарадван, той каза: Много ще съм ви благодарен за тази услуга, мистер Лахнер, защото това скитане отдавна вече ми се е втръснало и купнея да си намеря някоя добре платена служба. Ето че сега изведнъж всичко се оправи. Можем и по-късно да обсъдим какво ще трябва да върша и колко ще получавам. Да, по-късно. Нека първо се изкачим горе, за да видя колко голямо е находището и колко злато има в него. Нали, Херман? А? Въпросът му беше отправен към племенника. Дваж повече напрегнах слух, за да не изпусна дори и сричка от неговия отговор. За мен бе важно да разбера дали и по тембъра щях да разпозная гласа. Беше ли Карпио, или не беше? Да, ало, беззвучно отвърна племенникът. За съжаление тази едносрична дума не бе в състояние да ми даде тъй желания отговор. Това да прозвуча сякаш от устата на съвсем чужд човек и не беше достатъчно да ми помогне да различа един глас, който не бях чувал вече толкова дълго време. Слушай, какви те прихващат пак? Ало, сопна му се старият. Ало, ти никога не внимаваш. За какво мислеше в момента? Кажи, искам да знам. Думите му прозвучаха строго. Ако винаги разговаряше с племенника си с такъв тон, отношенията им едва ли бяха много дружелюбни. Мислех си за шпорите, ало, гласеше отговорът. Ало, няма ги. Няма ли ги? Как така? Какво искаш да кажеш? Ами няма ги. Не са вече на краката ти. Да. Дамт. Проклятие, по дяволите. Б. Пере. Невъзможно е толкова така шпорите ти да изчезнат от бутушите. Я провери, сигурно са си на мястото. Нали току-що опипах бутушите и веднага забелязах, че шпорите са изчезнали. Сигурно съм ги свалил и съм ти ги дал да ги прибереш. Но ти толкова бързо забравяш, драги Чичо. Я бръкни в джобовете си. Уверен съм, че ще ги намериш. В джобовете ми има всичко друго, но само не и твоите шпори. Виж го ти. Завчера спори с мен това хлапе, че пушката ми била неговата, а вчера пък след собствената си порция месо изплюска и моята и после взе да се оплаква, че сме му дали прекалено много да яде. Ето че днес и шпорите му са отлетели в облаците. Откъде на къде ти хрумна изобщо да ги сваляш? Сетих се, че конят ми има голям гъдел.
Докосна ли го някой път не до там нежно с шпорите, веднага прави скок едновременно и с четирите си кръка. Затова предпочетох да ги сваля и да ти ги дам да ги пазиш. Ако не са в джобовете ти, значи си ги изгубил. Аз ли? Ама това вече на нищо не прилича. Момче, с теб не се издържа повече. Моля те, скъпи Чичо, не се ядосвай излишно. Не си виновен, че понякога си разсеян. Сигурно това е родова черта, понеже моите сестри страдаха от същия недостатък. Не ми излизай толкова често с сестрите си. Поне 100 пъти си ми го казвал за тях и също толкова пъти съм ти привеждал необорими доказателства, че твоите сестри са съвсем разумни, Лейдис, докато единствено ти си бил винаги овчата глава, която е вършила всички онези щуроти, дето им ги приписваш на тях. Платих дълговете ви и те повиках да дойдеш в Америка, за да те направя свестен човек, но само си навлякох големи ядове, защото от теб нищо не става. Скъпи Чичо, не ми натяквай винаги за онази малка сума, която на времето изпрати на баща ми. Знаеш, че това дълбоко ме натъжава. Малка сума ли казваш? $200 били малка сума? Да, вярно, който подобно на теб още като пълен глутак и беден ученик подарява на някаква си скитничка 20 талера, че и още не знам си колко глудена, той, разбира се, не може да има никаква представа за стойността на парите. Не бях аз, а моят приятел Сафо. Приятели? Опазил ме Господ от такъв приятел? Нали една част от глудените са били твои? Разказвал си ми го много пъти, защото и до ден днешен си привързан към този негодник, който те е подвел да. При тези думи племенникът гневно избухна. Слушай, Чичо, само не обиждай така моя Сафо. Знаеш, че това е тема, която не бива да засягаш. Ако бях имал възможността да общувам с него по-дълго, сега нямаше да се скитам из Дивия Запад, докато той сигурно си има в отечеството някоя много хубава служба. Разделихме се и толкова години не сме се виждали, но дълбоко в сърцето си съм също тъй силно привързан към него, както по онова време, което никога няма да се върне. Във възбудата си той започна да говори толкова силно, че Еглис Остертон му заяви. Млади човече, не крещете така. Тук не се намирате на някое негърско събрание. Чичо ви е прав. Мислите ви са вечно разпилени и с вашата разсеяност ще ни навлечете големи неприятности. И най-шантавото от всичко е, че винаги прехвърляте вината върху други хора. Измислих ви името от Джамбъл и напълно го заслужавате. Забранявам ви да ме наричате така. Аз се обръщам към вас с мистер Егли и настоявам за същата учтивост. Мълчете, от Джамбъл. За сега ще ви кажа само едно ало, шпорите, които сте загубили днес, може би ще ни докарат невероятни неприятности. Ако ги намери някой индианец или някакъв друг негодник, с тях на помощ ще попадне на следите ни и чудесният ни план може да завърши злополучно. Вие нито можете да стреляте, нито да яздите, изобщо не можете нищо от всичко онова, което тук човек трябва да знае и умее, а ако на всичко отгоре вършите и подобни щуротии като днешната с шпорите, то направо ще станете за нас опасен, докато досега ни бяхте само в тежест. Но покорно благодарим за един опасен спътник. Де се е чуло и видяло да си изгубиш шпорите. Ако не се стегнете, ще бъдем принудени някъде да ви зарежем и да продължим ездата си без вас. После ще станете добре дошла плячка за лешоядите. Е, сега знаете мнението ни, няма какво да говорим повече. Хайде пак да запалим огъня, защото, ако крясъкът на онази птица е означавал някаква опасност, то тя отдавна да ни е връхлетяла. Убеден съм, че наблизо няма чужди хора. Трябва отново да разпалим побойни пламъци, за да могат спътниците ни по-лесно да ни намерят. Но той не бързаше кой знае колко спаленето на огъня, защото искаше да даде възможност на Шепард и Корнер незабелязано да се оттеглят в тъмнината. Ние също се възползвахме от това изгодно обстоятелство. Каква среща? Моят Карпио, моят стар добър приятел Карпио Ало, тук, край Лейк Джоун, на това плато в Дивия Запад? Да, за съжаление ние се бяхме разделили и дълги години не се бяхме виждали. Въпреки всичките усилия, които хвърлих за него, в училище не му вървеше и не му вървеше, а когато завърших семинара в случая АОО, Институт за първоначални учители, Б. П. Р. си тръгнах с убеждението, че всичките му мъки с учението щяха да останат на празни. Вероятно като занаятчия щеше да постигне значително повече.
Но Шарана беше една от многото жертви на общоприетото и толкова погрешно мнение на мнозина изучили се по един или друг начин бащи, че за тях ще е голям позор да имат неизучен син. Също и бащи, стигнали до добро обществено положение и без да са посещавали средно училище, които би следвало да знаят, че има много пътища, за да се издигнеш до тъй наречения по-хубав живот, дават мило и драго и правят какво ли не, за да принудят поне един от синовете си да се посвети на учителската професия или пък на сила го тикат в обятията на някоя алма-матер. Последиците никога не закъсняват. И ако чуете 10 души в един глас да подемат прочутата жалба за объркан живот и професия, то съвсем спокойно можете да твърдите, че 9 от тях са синчета на такива бащи. Карпио беше именно един такъв нещастник. Бях предвидил това и от приятелски чувства към него веднъж поех риска в разговор с баща му по съвсем деликатен начин да направя съответната забележка, но така ми отрязаха квитанцията, че безмълвно си тръгнах. Освен това трябваше да чуя думи и изрази като хлапашки възгледи, недозрели разсъждения и нахално вмешателство в работи, от които нищо не съм разбирал, а по-късно забелязах, че по възможност семейството се мъчеше да ми попречи да общувам с техния син. Всъщност това бе истинската причина постепенно да прекъснем нашата кореспонденция, която поддържахме известно време след моето завършване. Изглежда, онези хора си мислеха, че ще използвам нашата писмовна връзка, за да придумам Шарана да последва моя съвет, за който баща му не искаше и да чуе. Всъщност, до този момент не знаех какво е станало с него и бях очаквал всичко друго, но не и да срещна моя разсеян и непохватен приятел тук, в Дивия Запад, където повече от всякъде другаде по широкия свят пред мъжа се поставя изискването не само да се нарича мъж, но и действително да е истински мъж. Ако знаеше само, че споменатият току-що в разговора им негов приятел Сафо, този негодник, се беше стаил между храстите зад гърба му и го подслушваше. Вече си бях изяснил толкова добре в какви отношения бе с своя роднина, че по-късно беше излишно да ми разправя каквото и да било. Старият кожудер го беше оценил твърде високо като някогашен семинарист в случая АОО, учащ, посещавал институт за първоначални учители. Б. П. Р. Беше го мислил за много полезен млад човек и го беше повикал при себе си в Америка, за да го използва здравата без никакво възнаграждение. Но тъй като е било неминуемо съвсем скоро да разбере заблудата си, а и от него като нищо можеше да се очаква да се откаже от неудобния си племенник и да го зареже в отчаиващо положение, на мен не ми беше ясно защо не го беше направил досега. Не само го бе задържал при себе си, но дори го беше помъкнал да пътуват заедно. Несъмнено той преследваше някаква цел, която за сега не можех да отгатна, но се надявах все пак да успея да разкрия тайните му замисли. Страшно много ми се искаше да се измъкна от храстите и от все сърце да кажа на милия Чичо мнението си за него, ала не биваше. Трябваше да последвам винето, който още при последните думи на Егли се измъкна заднишком от хръстелака, за да се отдалечи, преди пламъците на огъня да бяха осветили всичко наоколо. Скоро го настигнах и заедно се шмугнахме между дърветата, бързайки да изпреварим Корнър и Шепард, като се надявахме да доловим още някоя и друга дума от разговора им. Те се връщаха при конете си. Гледахме час по-скоро да излезем от гората, а после се втурнахме по край нея и най-сетне залегнахме зад няколко врязващи се в равнината храсти, близо до които двамата непременно щяха да минат. Вече се бяхме отдалечили от огъня толкова, че оттам нямаше как да дочуят човешките гласове, и затова мислехме, че може би Корнър и Шепард ще завържат разговор, без да полагат особени усилия да приказват по-тихо. Стана както и предполагахме. Скоро те се появиха и ние чухме Корнър да казва на приятеля си. Тъй, че не е нужно да убиваме стария. Доверието му в нас е непоклатимо и на всичко отгоре дори ни смята за джентълмени. Но младежа, да си загубиш порите? Просто не мога да си го представя. Какво ще правим с този тип? Щом сме го довлекли до тук и сме се ядосвали на глупостите му, без до сега да сме полудели, то сигурно ще издържим и малкото дни, които ни остават, докато стигнем до Файндинг Холла. Уел. Но после нито ще мълчим повече, нито ще се церемоним много-много. Дойде ми до гуша да съм свидетел на такива гламавщини, чието място е в детската стая, но не и високо в скалистите планини. Сега се връщаме при тях, казваме им, че лосът. По-нататък не можахме да чуем нищо повече, защото двамата ни отминаха.
Изчакахме още някоя и друга минута, а после бавно закрачихме подир тях. След кратко време по глухо отекващия тропот от копитата на конете им разбрахме, че ги бяха взели от скривалището и се отправяха малко навътре в прерията, за да си дадат вид пред двамата лахнер, че едва сега пристигат при езерото. Когато се върнахме при Рост, той се зарадва, че ни вижда пак толкова скоро. След като бяхме изпълнили най-неотложната си и важна задача, предстоеше да заведем конете си на водопой. Яхнахме ги и изминахме значително разстояние по край гората, простираща се по северния бряг на езерото, а после заведохме жребците си до реката, която беше свързана с езерото. Щом животните утолиха жаждата си, ние потърсихме подходящо място за пренощуване, там спънахме конете, постлахме одеялата си и се разположихме удобно върху тях. Полежахме така доста време, без някой да каже дума. Това положение ми доставяше тайно удоволствие, понеже Рост просто изгаряше от любопитство да научи какво бяхме видели и чули. Той ту се изправяше и сядаше, ту отново си лягаше, въртеше се ту наляво, ту надясно и все по-малко можеше да скрие нетърпението си. Но пък не му се искаше да го помислим за нахален човек. Към винето съвсем не смееше да се обърне, затова най-сетне се реши да заговори мен. Мистър Шетърхенд, лежите си тъй спокойно. Да не би вече да спите? Не, ало, отвърнах аз. Слава Богу! Иначе вероятно щеше да се наложи да ви събудя. Защо? Защото все пак, тъй да се каже, аз съм живо същество с човешки чувства. И тъкмо сега ли са се обадили тези човешки чувства, мистър Рост? Вие непрекъснато се надигате и пак лягате, въртите се насам-натам така, сякаш чувствата ви са твърде болезнени. Е, чак болезнени не са, но са извънредно неприятни. Слушайте, милорд, вярно, че мога да различавам ромбовидния мускул от трапецовидния, но да виждам и чувам неща, които стават на една английска миля от мен, това вече за съжаление ми е невъзможно. Но и никой не го иска от вас, мистър Рост. Напротив, изглежда се иска от мен, защото, ако вие не го искахте, сигурно щяхте да имате благосклонността да ми разкажете дали и как ви се удаде да се промъкнете тайно до онези хора. Добре. Ако това ви е болката, мога да ви помогна. Ще научите каквото желаете. И така дали, да, успяхме. А как, по-добре и по-лесно, отколкото очаквахме. Моля, по-нататък? Какво по-нататък? Нали отговорих на въпросите ви? Е, да, ама по какъв начин? Не ме вземайте за някой обикновен любопитен нахалник. Тук, високо в скалистите планини, където и най-незначителната дреболия може да придобие неочаквано голяма важност, се разбира от само себе си, че не ми се иска да остана в неведение относно онова, което сте узнали. Милорд, с вашето любезно разрешение ще ви кажа, че моят вътрешен глас... Добре. Давам ви това разрешение, ало, прекъснах глас. Ало, нека вашият вътрешен глас ви нашепне всичко, каквото толкова много ви се иска да научите. Колко сте жесток. В този момент моят вътрешен глас не знае повече от мен. Не може ли поне да ми кажете кои са петимата ездачи и дали наистина, както предполагахте вие, пътуват заедно? Да, ще ви кажа. Поизмъчих ви малко само защото съм в добро настроение. Но съм в състояние да ви обезщетя с изключително важни новини. Проповедникът е тук. Какво? Кой? Ало, подскочи той от изненада. Ало, проповедникът. Да. Та това е. Във висша степен удивително. Изобщо не съм удивен, понеже, кажи речи, очаквах да го срещна тук в планините. Но с него е и един друг човек, когато сте обслужвали в хотела. Това е онзи непознат, дето седеше на масата до прозореца заедно с четирима или петима местни хора. Знам кого имате предвид, мистър Шетърхенд. Бях си помислил, че той ще пренощува при нас, ала се оказа, че няма такова намерение. И не можете да му се сърдите. Искал е само да вземе нещо и после незабавно да си плюе на петите. А какво? Златото на Уотър. Какво говорите, милорд? Значи е бил съучастник на проповедника, така ли? Да. Той е същото лице, което беше заедно с проповедника в съседната на моята стая, където разговаряха. На вас не ви се вярваше, ала аз не съм се излъгал. Значи все пак е тъй. Знаете ли за какво разговаряха двамата? Ще научите по-късно. Тук има и още една интересна личност. Кой е той? Самият крадец, който. Но нека бъде по-кратък. Тук са и тримата участници в обира, ало,
Проповедникът, който надуши плячката и създаде всички условия за успеха, взломаджията, който отвори съндъка, и човекът, стоял на двора, за да посреща спусканото отгоре злато. Та ние и не можехме да си пожелаем по-хубава среща от тази. Знаете ли, един вътрешен глас ми нашепва, че крадците мъкнат нагиците със себе си. А, тъй ли? Ами да. Ще им ги отнемем и ще ги върнем на законния им собственик. Колко хубаво звучи. Жалко само, че отдавна вече са продали златото. Къде? Аз не знам. Вероятно в Сейнт Луис. Значи не го носят със себе си. И през ум не им минава. Как изобщо ви хрумна странната мисъл, че крадците ще вземат да влачат тежкото злато със себе си? Това би било най-голямата глупост. Всеки крадец се стреми да превърне плячката си в пари, а вие смятате тези изпечени мошеници за толкова слабоумни да помъкнат 25 кг нагици, та така по-лесно да се докаже извършеният обир и да им отнемат златото. Съвсем прав сте, милорд. Тази изненадваща среща с тримата типове напълно ме обърка. Но поне знам какво ще правите с тях. Е, какво? Ще ги заловите и ще ги върнете в Уестън. Нямаме такова намерение. Че защо? По няколко причини. Най-важната е тази, че нямаме време, защото искаме да посетим шошоните. Освен това, онези тримата замислят и ново злодеяние, което наистина можем да предотвратим с залавянето им, обаче, ако ги оставим спокойно да си вървят по пътя и постъпваме умно, не е изключено да ни заведат до един Файндинг Хол. Подмамили са да тръгнат с тях двама мъже, един възрастен и един млад, които ще видите утре при тях. Какво мислят да правят с двамата? И това ще научите по-късно. Сега за сега знаете достатъчно. Разказах ви тези неща, за да ви подготвя за утрешния ден, който ще е много важен за нас. А утре сутринта пътем ще ви обясня как ще трябва да се държите. Пътем ли? Кога ще тръгнем? Още в ранни зори. Заедно с петимата ли? Не. Значи подир тях, нали? Не, пред тях. Мисля, че трябва да ги преследвате, за да откриете къде е Файндинг Холла. Да, но утре ще направим едно изключение и ще яздим пред тях, а после ще изчакаме пристигането им. Че нима знаете пътя, по който ще поемат? Да, но за днес стига толкова. Опитайте се да заспите. Ще ви събуди рано. Няма ли този път да стоя на пост? Няма. Тези хора са опасни и в случая можем да разчитаме единствено на себе си. Лека нощ. Лека нощ, милорд. Но дълго няма да мога да заспя. Той се зави в одеялото си. Добре разбирах, че го е обхванало нещо като онази треска, която обзема артистите преди първото им излизане на сцената. Та нали това бе първото ни приключение по целия път до тук? Силното вълнение не му даваше да мигне. Винето не беше казал нито дума. Между нас двамата беше излишно едно по-специално обсъждане на нещата. Познавахме се много добре и при дадени обстоятелства всеки от нас чудесно знаеше какво мисли другият и какво възнамерява да прави. От дългите месеци и години, прекарани заедно, ние толкова си бяхме заприличали в нашите чувства, мисли и решения, че само в сложни и неясни случаи бе необходимо да разменим по някой и друг въпрос. Лека нощ, Винето. Ало, казах аз и се изправих. Лека нощ, Шарли. Ало, отвърна той. Ало, моят брат ще поеме първия пост, защото трябва да поговори с собствените си мисли. Тези думи бяха още едно доказателство за това, колко добре ме познаваше. Отдалечих се малко настрана и там, нахвърляй от бивака ни, бавно започнах да се разхождам нагоре-надолу. Откакто знаех, че Карпио е наблизо, и дума не можеше да става за сън. Бедняшкото и все пак толкова хубаво време на моето юношество бе изплувало пред очите ми и така си спомних за всички мои тогавашни близки и познати, за всички грижи и тревоги, за страданията и радостите. Човекът е като растение, чието корени се намират далеч в юношеството му. Дори и на старини той черпи оттам твърде често духовна храна и сила, без които неговата душа неминуемо би изсъхнала. Тъй крачих насам натам дълги часове и чак доста след полунощ събудих вожда. После легнах и скоро заспах благодарение на щастливото обстоятелство, че в крайна сметка човек може онова, което желае. Когато ме събудиха, конете бяха вече готови за път, макар само една едва забележима по-светла ивица на изток да възвестяваше наближаването на утрото. Метнахме се на седлата и поехме по край реката на север, докато стигнахме до един добре познат ни брод.
Там се прехвърлихме на другия бряг. Вярно, че по този път се отдалечавахме от посоката, в която несъмнено смятаха да яздят Корнер и неговите спътници, обаче така избягвахме опасността да забележат следите ни и бяхме убедени, че лесно щяхме да наваксаме времето, загубено от това заобикаляне. Продължихме все на север, докато най-сетне горе-долу се изравнихме с далечния Склоопик. Тогава свърнахме на запад и накарахме конете да препуснат в галоп, защото трябваше да изпреварим търсачите на Файндинг Хола и преди тях да стигнем до Рок Крик, един от десните притоци на Медисин Бол Ривър. Там се озовахме по обед и след като конете се напиха до насита от реката и се освежиха с хубава баня, ние пак ги яхнахме и винето се отправи към стръмните склонове на Тутсил. Възнамерявахме да яздим само до някое място, откъдето пред себе си щяхме да имаме достатъчно добра видимост към обширната равнина. Щом това стана, ние скочихме от седлата и пуснахме конете да пасат на воля. Докато аз и Рост се настанявахме по-удобно под клоните на едно дърво, винето се отдалечи. Той взе и пушката си, по което разбрах, че отиваше да набави месо. Не след дълго чухме два изстрела и когато се върна, видяхме, че носеше две толкова едри кетлици, че щяха да ни стигнат за цял ден. Одрахме ги и ги изпекохме на слаб огън. Но при тази работа не пропускахме старателно да се оглеждаме за очакваните петима ездачи. Тъкмо когато вече се бяхме нахранили, ги видяхме да се задават. Все още се намираха далеч в откритата равнина, но не след дълго ни стана ясно в каква посока се движеха, така че, съобразявайки се с особеностите на терена, можехме съвсем точно да определим мястото, където щеше да е най-подходящо да ги пресрещнем. Поведохме конете надолу по стръмнините и след като се спуснахме от планината, насочихме се натам. Петимата се движеха по брега на Рок Крик. Бяхме избрали такова място, където трябваше да прекусят една тясна морава, обградена отляво от реката, а отдясно от гъста елшова горичка. Винето щеше да се срещне с тях уж най-случайно и затова изостана назад. За да не оставяме следи в тревата, ние двамата с Рост навлязохме между гъсто растящите елши от към задната страна на горичката и после се промъкнахме до предния й край. Оттам много добре щяхме да наблюдаваме срещата между винето и петимата. Докато чакахме, аз дадох указания на Рост как да се държи. Той гореше от нетърпение да тегли на проповедника такова конско, за което подозирах, че нямаше да е тъй сладникаво нравоучително като лигавите приказки на продавача на религиозни книжлета. Тук трябва да спомена, че миналата вечер, когато подслушвахме Корнер и Шепард, последният съвсем не си беше служил с подбраните и прилични думи, с които предадох разговора им. Напротив, изразите му бяха също така груби, както и на Корнер, тъй че не ми бе възможно да ги възпроизведа съвсем точно. Който ги чуеше, сигурно още след първите няколко изречения щеше да стигне до убеждението, че тези двама души стояха на най-низкото стъпало на стълбицата от морални стойности, или по-скоро от градацията на моралното падение. Не чакахме кой знае колко дълго и ето че техните високи гласове ни издадоха, че се приближават. Но за да ги видим, трябваше да се покажат иззад един завой на реката. Начело яздеха проповедникът и Корнер, следваха ги Егли и старият Лахнер, а най-накрая идваше Карпио. Ако не знаех, че това е моят някогашен съученик Шарана, струва ми се, нямаше да го позная веднага. Да, наистина чертите на лицето бяха неговите, само че изглеждаше къде-къде по-състарен за възрастта си. Очите му бяха дълбоко хладнали, страните му силно изпити, а в стойката му личеше такова изтощение, сякаш през последните няколко дни изобщо не беше слизал от седлото. Бяха му дали най-лошия кон, при чието неравен, клатушкащ се ход нямаше да е никак чудно, ако този неопитен ездач изпитваше болки във всичките си стави. Той изглеждаше толкова клет и отпаднал, будеше такова състрадание, че страшно ми се прииска да изскоча от гъстелака и да го притисна до гърдите си. Конете на другите съвсем не бяха лоши. Особено Корнер яздеше един жребец с червеникав косъм, който не бих се срамувал да възседна яз. Когато, кажи речи, се изравниха с нас, те изведнъж се стъписаха. Корнер дръпна поводите на коня си и извика. Ехей, един индианец? Внимавайте! А, все пак изглежда, че е сам. Другите четирима също спряха. Аз и в този момент наблюдавах само Карпио и забелязах как при появяването на винето по лицето му се изписа възхищение. А пачът бавно се приближи на коня си отдясно.
Той дръпна поводите на жребеца си, погледът му бегло се плъзна по белите с обидно безразличен израз и накрая вождът каза. Петима бледолики. Уф! Нека отстъпят в страни, за да мога да мина. Да отстъпим ли? Алло, изсмя се Корнер. Алло, форшейм. Срамота. Позор. Б. Пере. Никога няма да го направя пред някакъв си червенокош негодник. Изчезвай от тук, муцуно червена, иначе ще се запознаеш с умрука ми. Псхав. Алло, беше краткият, но безкрайно презрителен отговор на апача. Куче, така ли ще ми отговаряш? Алло, кресна Корнер. Алло, ето ти наградата. Той смуши коня си с шпорите, за да го накара с няколко бързи скока да премине край винето и вдигна юмрук за удар. Ча! Алло, извика апачът на жребеца си. Илчи направи мощен скок в страни, блъсна дорестия кон на Корнер и в следващия миг и кон, и ездач се затъркаляха по земята. Животното бързо скочи на крака, ала Корнер се изправи много по-бавно. Беше изпуснал пушката си и затова посегна към револвера. Но винето държеше вече в ръка своя револвер и със святкащи очи заплаши. Който от бледоликите посегне към оръжията си, незабавно ще получи куршум. Белите много добре знаеха законите и обичаите в Дивия Запад. Печелеше онзи, който най-бързо грабнеше оръжието си. На винето и презум не му мина да извика обичайното хантсъп. Горе ръцете! Б. П. Р. Той беше уверен в себе си и бе сигурен, че белите ще вдигнат ръце и без тази общо приета заповед. Повелителното му държане имаше не по-малко въздействие от револвера му. Корнер махна ръката си от колана, но заплашително изръмжа. Човече, ти ме събори с коня си. Знаеш ли какво означава това? Човече, ти се опита да ме удариш. Знаеш ли какво означава това? Алло, бе отговорът на винето. Псхав. Да удариш индианец? Тези типове заслужават само бой. Също и винето, вожда на апачите ли? При споменаването на това име и петимата се стъписаха. Подяволите! Да не би да искаш да кажеш, че ти си апачът винето. Алло, попита Корнер. Да, аз съм. Да ме вземат мътните, ако е истина. Но. Бре, да се не види. Да, той е. Ето я прочутата сребърна карабина. А този кон сигурно е Илчи, враният жребец. Е, това е нещо друго, тогава можеш да си вървиш по пътя. Няма да ти направим нищо лошо. Уф! Няма да направите нищо лошо на винето, вожда на апачите. Алло, попита той, като презрително махна с ръка. Алло, срещу вас са насочени 6 куршума, а този бледолик е тъй милостив да ме увери, че нямало да ми се случи нищо лошо. Винето язди когато и на където пожелае. Сега, например, ще остане тук, понеже трябва да говори с вас. Ти вдигна ръка срещу него и го нарече куче. Ами ти какво си? Какво може да бъде изобщо един бледолик, чието име е Корнер? Какво? Ти знаеш името ми? Псхав. Винето ви познава и петимата. Който се казва Корнер, Егли и Шепард, той краде чуждо злато и убива собствениците му. Вие сте вонящи койоти. Не заслужавате и куршумите ми, понеже тях ги пазя за по-почтени противници. Вас просто ще ви стъпча с копитата на моя кон. Той пъхна револвера си обратно в салтилското одеяло, служещо му за колан. Тъй като онези типове не виждаха вече оръжието в ръцете му, куражът им взе да се възвръща. Какви сме били и какво сме направили? Алло, извика бившият проповедник. Алло, няма да търпим подобни обиди даже и от винето. И ние имаме оръжия? Той понечи да свали пушката от рамото си. Тогава с усмивка на превъзходство апачът посочи насреща към елшите и заплашително каза. Нека бледоликият Шепард не пипа пушката си, защото е и оттам наднича карабината Хенри на моя брат Шетърхенд. Всички погледи се насочиха към мястото, където между клоните стърчеше цевта на моята карабина. Подяволите! Алло, извика Корнер. Алло, това ми прилича на истинско нападение. Винето ни прегражда пътя, а Олд Шетърхенд ни дебне отстрани. Те са се скрили тук отдавна, за да ни чакат. Какво искате от нас? По мой знак Рост смуши коня си да излезе от скривалището ни и се обърна към тях с думите. Едва ли е нужно да ви казваме какво искаме от вас, проповедникът сигурно знае кой съм аз. Продавачът на ефтини религиозни книжки втренчи поглед в него и сякаш за известно време онемя, ала скоро се изсмя приглушено и без да успее да скрие смущението си, възкликна. Келнерът от Уестън. Наистина, това е келнерът. Мистер Рост, какво търсите тук в планините? Златото на мистер Уотер, алло, отвърна Рост.
че нима той е тук горе. Навярно го е забравил, а пък после си е въобразил, че някой му го е откраднал, а? Я оставете тези глупави шеги. Ние знаем как стоят нещата. Ние ли? Кого имате предвид? Себе си ли? И мен също, ало, обадих се аз, като се показах между елшите. Ало, слизайте от конете. Пак бях приметнал през рамо карабината Хенри и в момента държах в ръце револверите си. Настана краткотрайна дълбока тишина. После проповедникът извика си станял от смайване писклив глас. Та това е. Той е фамозният мистър Майер, дето пише толкова хубави коледни стихове. И с какви дрехи е само. Човек ще вземе да си помисли. Слизайте от конете. Ало, повторих аз, като го прекъснах. Корнари без друго не беше на коня си. Едли бързо схвана положението и слезе от седлото. Но Шепард, изглежда, нямаше намерение да се подчини на заповедта ми. Тогава притиснах по-здраво моя вран жребец с бедра, с два грациозни скока той се озова при него и докато го подминавах, ударих го си умрук в главата така, че краката му изхвръкнаха от стремената. Естествено преди това бях затъкнал пак в колана си револвера, който държах с дясната си ръка. Конят му се изправи на задните си крака и хвърли в тревата негодника, който бе силно зашеметен. След като отново обърнах жребеца си, аз се озовах лице в лице с Карпио. Широко отворените му очи бяха втренчени в мен така, сякаш се канеха да изскочат от орбитите си. Вие ли сте Олд Шетърхенд? Ало, каза той с заекване на един английски, който явно беше учил само от школските учебници. Да, аз съм Олд Шетърхенд, ало, отговорих кратко, за да не би сцената на взаимното ни разпознаване при тази невероятна среща да забавеше съвсем излишно важните неща, които трябваше да свършим преди всичко друго. Ало, вие тримата, сядайте на земята и сложете оръжията зад гърба си. Подчинявайте се по-бързо, иначе копитата на коня ми ще ви направят на кайма. Едли седна и остави ножа и револверите зад гърба си. Корнър направи същото, но скърцайки с зъби. После и Шепард докуца и се настани до тях. Е, сега вече искам да знам какво всъщност означава този цирк. Ало, попита Корнър с онова дръско нахалство, което е последното средство за защита на един мерзавец. Веднага ще разберете, ало, отвърнах аз, слизайки от коня. Ало, искам на всички ви да задам един въпрос. Вие тримата откраднахте в Уестън златото на Уотър, нали? И през ум не ни е минавало. Е, добре. Както искате. Аз не съм нито шериф, нито мен са ме обрали. Запазете каквото знаете за себе си. Но за това пък толкова по-наложително е да си поговоря с възрастния мистер Лахнер. Старият, също както и Шарана, беше слязал от коня си. Обърнах се към него. Мистер Лахнер, попаднали сте в лоши ръце. Как стана така, че сте се събрали с убийци и крадци? Убийци и крадци ли? Ало, попита той. Ало, лъжете се, сър. Тези джентълмени са най-честните хора, които можете да намерите в Съединените щати. Аз ги познавам по-добре от вас. Без да броим другите им престъпления, тези трима изпечени бандити, които вие имате добрината да наричате джентълмени, са застреляли някой си Уели Алоу, тръгнал надолу по плат с злато за 20 000 долара и разбира се, са му взели нагитците. След това преследвали неговия спътник до Уестън и му откраднали половин центнер злато. Там обрали с взлом и един търговец, а същата участ сполетяла някакъв адвокат в Плацбърг. Преследвани от полицията, така че вече не могат да се мярнат в щат на Мисури, те са ви повели нагоре в планината, за да ви вземат парите. Тримата обвинени започнаха шумно да протестират, но едно заплашително движение от страна на винето ги накара набързо да млъкнат. Съветвам ви да ги зарежете, ало, продължих аз. Ало, не бива да се занимавате с такива негодници. А вие присъствахте ли, когато са застреляли онзи човек в реката Плат? Ало, попитаме старият. Не. Видяхте ли ги как извършват кражбите с взлом в Уестън и Плацбърг? Не. Бяхте ли с нас, когато сключих с тях сделката си? Не, ало, отвърнах аз и този път. Не биваше да издавам всичко, каквото знаех, защото тогава щях сам напълно да се обезоръжа. В такъв случай ви е невъзможно да докажете вашите обвинения. Ако наистина сте поразяващата рука, то вие сте прочут Уестман, но това съвсем не означава, че сте известен търговец, от когото бих приел съвет. Тези трима господа са джентълмени и аз няма да скъсам деловите си отношения с тях. И изобщо откъде накъде си въобразявате, че
че тъкмо вие трябва да се заемете да оправяте моите дела. Аз съм приятел на вашия племенник Херман. Вие? Негов приятел? Преди да успея да кажа нещо, Карпи отговори вместо мен. Той не сваляше поглед от мен, а лицето му често сменяше израза си. Личеше си, че в него се борят съмнението с надеждата. Когато чу последните ми думи, той силно извика. Сафо, ти ли си наистина? Значи не съм се излъгал, а? Не, драги Карпио, не си. Аз съм твоят стар и верен съученик и спътник във ваканционните пътешествия. Тогава той, олюлявайки се, се приближи до мен, прегърна ме и горчиво зарида така, сякаш сърцето му щеше да се пръсне. Между хълцането и риданията му успях да доловя следната изречена на по-висок глас молба. Не ме изоставяй, Сафо, не ме изоставяй, иначе ще загина. Чичо ми не може да ме понася, а пък другите дори искат да ме убият. Не бой се. Ало, успокоих глас. Ало, щом си при мен, ти си под надеждна закрила. Да, при теб, както на времето, когато ти ми беше единственият близък човек. Изглежда, все пак старият долови някой от по-високо изречените думи, защото веднага ме попита с злобен глас. Какво ви каза той? Какво имаше предвид с думите искат да ме убият? Нямаше предвид вас. Ами кого? Той е мой роднина. Аз съм мучичо и следователно имам право да се разпореждам какво да прави и какво не. Така че спокойно може да мине и без вашата надеждна закрила. Пуснете го. Мистер Лахнер, вие не сте мичичо. Ще постъпя както си искам. Сега Херман е при мен и докато му харесва, ще остане там, където е. Охо. Я го дайте насам. Той се опита да ни раздели, но аз му попречих, блъснах го назад и заявих. Вашият племенник е пълнолетен. Не можете да му заповядвате. Нито пък вие на мен. Ало, гневно ми викна той. Тук, на това място мога, защото, както ви доказахме, ние сме господари на положението. Предупредих ви да се пазите от тримата си спътници, така че си изпълних дълга. Наистина ли ще продължите да пътувате с тях? Да. Както вече предполагам, сигурно вие сте онзи съученик, с когото моят племенник е предприел едно пътуване по Коледа, нали? Да. И въпреки всичко сега сте Олд Шетърхенд. Слушайте, съдбата не е могла да направи друг по-голям гаф от този. Винаги съм смятал Олд Шетърхенд за славен човек, но вече си промених мнението. Който още като момче е бил толкова щур и лекомислен, по-късно е невъзможно от него да излезе мъж, чиито съвети да са ми полезни. Именно защото тъй клеветите тези господа, аз още повече ще държа на тях и на тяхното приятелство. Добре. Щом като толкова настоявате на своето, аз ще съм последният човек, който ще има нещо против. С вас повече си нямам никаква работа. Аз също, и то завинаги. Тръгвам си. Той се отдръпна назад. Тогава проповедникът попита. Ами какво ще стане с нас? Естествено ще можем да си отидем с него, нали? Да, ще можете, алло, отвърнах аз. Алло, вече казах, че не съм ваш съдия, а понеже не разполагам и с полицейски пълномощия, няма как да ви задържа. Тогава да се махаме. Той понечи да стане. Аз го възпрях. Почакайте още малко. Не сме свършили съвсем. Вярно, че сега за сега нямам власт над вас, но щом проявите и най-малката враждебност към нас, в сила влизат законите на прерията и тогава ние ще бъдем и полиция, и съд, и изпълнители на присъдата. Тъй че внимавайте. Имахте възможност да ме опознаете в Уестън. И още нещо, младия мистер Лахнер няма да тръгне с вас. Той остава при нас и ще. Охо, ало, възкликна чичото, ало, той ще дойде с нас, пък ако ще старите ми юмруци да се запознаят дори и с Олд Шетърхенд. Я мълчете. Ало, прекъснах глас. Ало, казах ви, че ние сме господари на положението и нищо не се е променило. Тъй ли мислите? Тогава нека ви покажа кой е господарят тук. Той се нахвърли срещу мен. Неприятно ми беше да се боричкам с толкова възрастен човек, но за да избегна някоя продължителна свада и за да си спестим време, аз го сграбчих с две ръце, вдигнах го и въпреки че като лут раздаваше наоколо си юмруци и риташе с крака, го занесох до близкия поток, хвърлих го в студената вода, след което няколко пъти потопих главата му в нея. После му позволих да изскочи на брега, откъдето ругайки и проклинайки, той се втурна към коня си. Грабна поводите му, задърпа го подир себе си и ми подвикна. Продължавам по пътя си.
За сега победените сме ние, но срещна ли още веднъж този негодник, за когото никой не знае как се е добрал до името Шетърхенд, ще си разчистя сметките с него. И тогава ще трябва да ми плати поне 100% лихва. За този кожудер споменатият висок лихвен процент бе нещо познато и съвсем обикновено. Но аз си казах, че не някаква омраза към мен го караше да остане верен на тези отявлени престъпници, не, а само голямото му скъперничество и алчност. В морално отношение той не стоеше кой знае колко по-високо от тях. След като той се отдалечи, аз отново се обърнах към другите. На Винето, вожда на апачите, му бе нанесена двойна обида и това не бива да остава ненаказано. Но наказанието ще бъде леко и същевременно ще донесе полза на човека, когато сте измъчвали. По такъв начин ще изкупите една част от вината си към него. Младият мистер Лахнер няма хубав кон, а той не бива да язди лош кон, защото ще пътува с нас. Затова ще получи дорестия жребец на Корнер. А неговата кранта може да яхне който иска от вас. Тя е достатъчно добра за такива джентълмени. Това решение накара Корнер да побеснее. Той ни обсипа с такива думи и изрази, които един образован и възпитан човек не е в състояние да повтори. Сатаната в него се прояви с пълна сила. Двамата му спътници се включиха в пороя от проклятия и ругатни, който бълваше по мой адрес. Нека моят брат Шарли я кара по-изкъсо. Ало, подвикна ми Винето, който не можеше повече да слуша тези обиди и хули. Добре, да бъдем кратки, ало, казах аз. Ало, ако мигновено не настъпи тишина, и вие ще полетите във водата, само че няма да се измъкнете тъй лесно. Хвърли ме в потока, подлецо, ако ти стиска. Ало, изкрещя Корнер. Ало, разбира се, един скитник, откраднал сам нъгиците в Уестън, който обаче после прехвърля вината върху други хора, не смята за позор да ми отмъкне и коня. Плюя на теб. Той действително приведе в изпълнение последните си думи. Това вече бе прекалено за мен. Нахвърлих се върху него, за да го сграбча, и за мен бе цяло щастие, че го направих, защото в същия миг се чу изстрел, който иначе сигурно щеше да ме улучи, ако си бях останал на старото място. Естествено едва по-късно разбрахме това, като забелязахме, че куршумът беше отраскал врата на намиращия се зад мен кон на Егли. Ето че последва кратка, но изключително напрегната и вълнуваща сцена. Тримата негодници посегнаха към револверите зад гърба си. Бях притиснал Корнер здраво под мен, но въпреки всичко той успя да се докопа до оръжието си. Шепард и Егли насочиха дулата към мен. Успях с удар да избия револвера от ръката на Егли, Рост дръпна и събори другия на земята. В първите секунди Винето се накани да се втурне под ярстария Лахнер, защото той беше стрелял по мен от засада, но после апачът бързо се обърна и ни се притече на помощ. Той притисна Егли на земята и го обезвреди. Аз ударих Корнер по главата така, че той рухна на земята като пън. Шепард продължаваше да се боричка с Рост, и на него нанесох моя познати умручен удар, и то със същия успех. Междувременно апачът се справи с Егли напълно, като му притисна гърлото така, че от липса на въздух негодникът загуби съзнание. Само след 2 минути и тримата бяха вързани. Шрана стоеше и гледаше като на сън. Не се помръдваше, но с разтреперен глас не преставаше да се вайка. Боже мой! Нима наистина е възможно да се случват такива неща? Мислех си, че стават само в кървавите романи. И в живота се случва съвсем същото, каквото току-що видя тук с очите си, ало, казах му аз, ало, само че писателят на романи сигурно щеше да натръшка от нас осмината поне петима на тази хубава трева. Уф! Ало, обади се Винето, като посочи с ръка нагоре по реката, където се виждаше да препуска бягащият Лахнер. Остави го. Ало, казах аз. Ало, няма да се изплъзне от наказанието си. То ще го следва по петите. Видях го как се прицелва и стреля по вас, застанале и зад онзи храст на брега, ало, заяви Рост. Но не ме улучи. Последствията обаче ще го връхлетят с толкова голяма сигурност. Повтарям, оставете го да избяга. Срещата ни с тези хора бе преминала по съвсем друг начин, отколкото си бяхме представили. Бях искал само да спася Шрана, а по възможност и неговия чичо, но не и да започваме схватка. Въпреки всичко тя се беше състояла, и то за щастие без кръвопролитие. Разбира се, няколкото капки кръв от съвсем леката рана на коня не влизаха в сметката. Оставаше открит въпросът какво щяхме да предприемем. Хвърлих въпросителен поглед към Винето.
Той безмълвно посочи оръжията на победените, а после и самите тях, при което тежко отпусна протегнатата си напред ръка с дланта надолу. Разбрах знака му и се обърнах към Рост и Карпио с думите. Тези тримата ще останат да лежат тук вързани. Чичо ти, Карпио, сигурно ще се върне и ще ги освободи. Ще вземем револверите им, но пушките и ножовете си могат да задържат. Защо да не вземем и тях, ало, попита Рост. Защото така ще ги изправим пред гладна смърт. Няма да могат да си набавят месо. Ще разменим старата кранта срещу дорестия жребец и после тръгваме на път. Накъде? Ало, попита Шрана, ало, връщаме се у дома, нали? Какво наричаш у дома? Аз не знам. Ами ти къде живееш? Навсякъде и никъде. Нямаш ли постоянна работа? Ало, колко жалко. И защо? Защото не искам. Не искаш. Ало, повтори той. Ало, аз клетникът, щях да съм доволен и от най-мизерната работа. Ало, мислех си, че си имаш някоя хубава служба и вчера так ме обяснявах на чичо си, че... Че си принуден да се скиташ тук из Дивия Запад, докато аз в родината сигурно съм получил някоя много хубава служба. Ало, побързах да се намеся. Това. Да, тъй казах. Но, Сафо, ти откъде го знаеш? От теб самия. Как е възможно? Не те разбирам. Докато изговаряше тези думи, аз и Винето бяхме зад теб в хръстелака. Подслушвахме ви. Но. Но, драги Сафо, та това е точно така, както са описани тези неща в индианските книги. И както още по-реално и осезаемо може да се преживее в самия Див Запад. За това ще си поговорим повече, когато имаме време. Значи си станал истински уестман. Да. Колко хубаво. Ами как ти хрумна безумно смелата мисъл да газиш тук до колене в кръвта на червенокожата раса. Ти беше иначе толкова добър и състрадателен човек. Нека първо те успокоя, че не газя до колене в кръвта на червенокожите. Напротив, известен съм като приятел на индианците. Освен това ще отбележа, че уестманът е само част от мен. Имам и още няколко други професии. Слушай, ти си станал голяма загадка за мен. Изглежда си обгърнат от куп тайни. Може би е обратното, ало, тайните не са около мен или по-скоро в джобовете ми. Например, в десния джоб на ловната си дреха имам нещо, което е свързано с теб. Това познато ли ти е? С тези думи му подадох намерените предишния ден в маха шпори. Той ги огледа и каза. Да, познати са ми. Как попаднаха у теб? Намерих ги в гората съвсем близо до вашия бивак. Там ли? Значи все пак съм имал право. За какво? Ами като твърдях онова, което чичо ми не желаеше да повярва. Това са неговите шпори. Не са ли твоите? Все ще мога да различа моите шпори от чичовите. Моите ги бях свалил, защото хълбоците на коня ми са много чувствителни и все го гъделичкам. Дадох ги на чичо си, за да ги пази. Били са му добре дошли и ги е сложил на ботушите си, понеже беше загубил своите шпори. Драги Каприо, дали пак нещо не объркваш? Да обърквам ли? Но, моля те, как можеш да ми задаваш такъв въпрос? Нали ме познаваш от по-рано и сигурно знаеш, че подобни необясними неща са ми напълно чужди. Без никаква надменност мога да се похваля, че никога през целия си живот не съм допуснал каквото и да било объркване на едно с друго. При мен всичко си върви по своя правилен безпогрешен път. Може би дори съм прекалено логичен за този живот и за това все още до никъде не съм я докарал. Но за съжаление съдбата тъкмо мен е избрала непрекъснато да страдам от разсеяността на околните. Където и да отида, все ще се намери някой, който ще вземе да обърка нещо. Даже и ти не правиш изключение. Аз ли? Ало, учудено попитах. Ало, спомняш ли си някой път така да съм се заблудил? И то как? И от това пострада моята чест, но на времето си замълчах и поех всичко върху себе си, само и само да не те обидя. Я ми разкажи. Спомняш ли си за нашето пренощуване в Фалкенау при ханджията Францел? Да. Тогава ти беше пушил силни пури и не беше ял нищо. Навярно към всичко това се прибави и макар и лекото опиване с вино. Накратко, вечерта ти не можа да хапнеш нищо и посред нощ те обзе такъв вълчи глад, че изяде един цял голям сладкиш. Така се натъпка и на сутринта ти беше толкова лошо на стомаха, че едва успяваше да се задържиш седнал в шейната.
Естествено хората забелязаха липсата на сладкиша и тъй като е невъзможно човек с болен стомах да излапа такъв огромен сладкиш, подозрението падна върху мен и аз трябваше да го понеса с безмълвна преданост. Сега убеден ли си, драги Сафо, как стоят нещата? Клети, клети Карпио. Значи чак до там беше стигнал вече. Трябваше да положа големи усилия да забия поглед в земята като човек, който осъзнава вината си. След малко отговорих. Да, за съжаление гладът ми беше неописуемо голям. И до ден днешен съм ти благодарен за твоята тогавашна саможертва. Не споменавай за благодарност. Направих го с радост. Какво ще прави този джентълмен? Защо бърка в кобурите ми? Рост се канеше да прехвърли нещата на Карпио от досегашните му кобури в кобурите на седлото на дорестия жребец. Обясних го на Карпио. Сам ще го направя, ало, рече той. Ало, не обичам други хора да ми пипат нещата. Така само причиняват бъркотия и безредие. Той се отправи към крантата, за да се заеме сам с прехвърлянето на вещите. Винето провери ремъците на тримата мъже, които бяха вече дошли в съзнание, но предпочитаха да се преструват, че са все още в несвяст. Вдигнах револверите от земята, за да ги разпределя помежду ни. Точно тогава чух някакво възклицание от Карпио. Когато се обърнах към него, видях, че поклащайки глава, държи в ръцете си някаква лула с формата на калюмет. Щом забеляза, че го наблюдавам, той се приближи до мен и поясни. Ето ти веднага едно такова доказателство. Това е лулата на чичо ми. Какво ли търси в моя кобур? Сигурен ли си, че не е твоя? Моя ли? Слушай, скъпи приятелю, ти трябва по-добре да си упражняваш паметта. От нея просто отпадат спомени, които на мен ще ми останат верни за цял живот. Когато ти на времето пуши толкова силни пури и пи здравата, твоето окаяно състояние ми направи такова съкрушително впечатление, така ме изплаши, че реших никога да не пуша и да гледам на всички спиртни напитки само като на лекарства. И удържах на думата си. Никога не съм пушил. Следователно тази лула не може да е моя, но въпреки всичко тя е в моя кобур. Кой ли я е сложил там? Моят роднина. Той пуши вчера, докато седяхме край огъня. После ми подаде лулата и ми нареди да я пъхна в кобура на седлото му, което сторих на часа. Но ето че е в твоя кобур. Съвсем естествено, понеже чичо ми е толкова объркана глава. После той е взел своето седло за моето и си е помислил, че аз съм се объркал. За да поправи тази мнима грешка, е извадил лулата от единия кобур и я е сложил в другия. Е, скоро ще забележи липсата й. В каква посока ще яздим? Ако е възможно, вероятно ще се отправим към мястото, където Medicine Bow River се влива в North Platte River, и там ще е крайната цел на пътуването ни, веднага тръгваме на път. Имаш ли някакво желание? На първо време само едно, ало, не ме изоставяй в ужасното положение, в което се намирам. Бъди пак предишният мил и верен приятел, какъвто ми беше в онези юношески години. В това отношение няма защо да се безпокоиш, Карпио. При нас си в пълна безопасност. Само те моля в бъдеще, каквото и да става, да се съобразяваш с винето и мен. О, що се отнася до това, сам ще видиш, че умея да се държа мъжки. Прочел съм всички възможни индиански книги и от тях съм почерпил толкова много знания, че спокойно мога да се меря с най-добрите уестмани. Ако ми го беше казал някой друг, щях да му се изсмея. Но Шарана ме гледаше право в очите с такъв детски доверчив и наивен поглед и изобщо така бе застанал пред мен като живо олицетворение на пълната безпомощност, че успях да кажа само следното. Драги Карпио, аз съм прочел поне също толкова дебели тухли, ала от тях нищо не съм научил. Е, да, ама това си ти. Винаги си се занимавал все с твоите многобройни чужди езици и никога не си обичал подобни увлекателни книги. Пропилявал си свободното си време и последните пфениги, за да се научиш да яздиш, да стреляш, да се фехтуваш, да се бориш, да играеш гимнастика и да плуваш, докато аз използвах всеки свободен час именно за споменатите книги и ти скоро ще имаш възможност да се убедиш, че четенето им тъкмо сега ще ми донесе голяма полза. От всичките твои упражнения ме привличаше единствено плуването и сигурно ще си спомниш, че те превъзхождах в гмуркането. Естествено той не подозираше, че именно умението му добре да се гмурка, за което по някакъв начин беше узнал Корнър, бе една от причините негодниците да го помъкнат към Гоки Маунтън заедно с неговия роднина. Вярно, можех да им го кажа, но при неговата ненадеждност сметнах, че ще е по-добре да си замълча.
И изобщо, реших да го оставя в пълно неведение относно опасността, към която, нищо не подозиращ, се беше отправил. Защо ми трябваше да го тревожа, щом като, както се надявах, тя беше вече преминала? Пленниците се държаха тихо и кротко. Но когато започнахме да се приготвяме за път и Карпиова седна до рестия жребец, Корнер показа, че не е вече в безсъзнание. Той изригна поток от ругатни и накрая заплашително извика подир нас. Пожелавам ви много щастие, Солт Джамбъл. Не си мислете, че няма пак да се видим, но тогава ще си разчистим сметките и ще си взема коня. Следвахме течението на реката около четвърт час и изведнъж съзряхме стария лахнер, който се беше спрял настрани, малко по-далеч от брега. Внимателно се оглеждаше назад. Щом видя, че нямаме намерение да се занимаваме с него, той смуши коня си и го насочи към мястото, където лежаха неговите спътници. Съвсем естествено беше да ги развърже и да започнат да ни преследват. Но това никак не ни тревожеше. Рок Крик се влива в Медисин Бол Ривър, която до устието си, където се сливаше с Норт Плат, щеше да ни служи като водач, защото въпреки многобройните си завой, речната долина все пак предлага път, по който може да се напредва по-бързо отколкото ако се тръгне направо през стръмни планини и непроходими гори. Но за наше съжаление скоро бяхме принудени да разберем, че и до вечерта нямаше да достигнем устието на тази река. Дорестия жребец създаваше много главоболие на Шарана, той бе твърде темпераментен за него, а и след като накарахме Рост да смени своя кон с неговия, положението не се подобри кой знае колко много. Винето не бе казал нищо за решението ми да вземем с нас тъй неочаквано срещнатия мой приятел от юношеските години. Но постоянното ни спиране тук, ту там сигурно беше вече ядосало вожда и понеже от тактичност към мен и в този случай не възрази с нито една дума, аз не можех да постъпя иначе, освен да се опитам да събудя у него дълбоко съчувствие към Карпио, и то в такава степен, че великодушно да отминава неговите недостатъци, и така, разказах му за нашето младежко приятелство и му описах някогашния си другар и спътник с онова най-искрено и сърдечно съчувствие, което той наистина заслужаваше. Когато свърших, Винето остана известно време дълбоко замислен. А после каза: «Уф! Не само духът на твоя приятел е болен, болно е и неговото тяло. Ние ще го предпазим от смъртта в ледените води на Файндинг Хола, но въпреки всичко той няма да види отново нито родината на своите прадеди, нито зелените прерии на Канзас. Снегът на запада ще покрие мястото, където милостивата земя ще го приеме в прегръдките си. Нека моят брат Шарли бъде към него мил и снисходителен. Когато слънцето залязва, небето се покрива с одежди от злато и сребро. Нека чрез скритото състрадание на сърцата ни и кончината на твоя клет приятел бъде също така озарена и облегчена. Хао!» Изречените от Винето мисли ми бяха минали през главата още в първите мигове на срещата ми с Карпио, в чието страдалчески вид видях оставен знака на съдбата му. Телесно той бе преуморен по толкова безотговорен начин, че можеше да бъде спасен само ако се пазеше и щадеше възможно повече. Той имаше нужда от продължителна почивка, каквато ние за съжаление не можехме да му осигурим. Но духовното му и душевно изтощение беше още по-голямо и от физическото. Изцяло беше изгубил силата на каквито и да било вътрешни импулси, така че човек не можеше да си представи по-послушен и по-безволев инструмент в ръцете на Корнер и неговите другари, тъй удобен за целите им. Беше ми безкрайно болно за него, но не можех да съм на друго мнение, освен на мнението на Винето, а именно, че при дадените обстоятелства нямаше да ни се удаде да предотвратим окончателното му физическо и душевно рухване. Заради тъй необходимото му спокойствие би трябвало да го оставим още тук на грижите на добри хора или пък да го отведем до източните щати, ала понеже нито едното, нито другото бе възможно, оставаше ни убеждението, че милостивата земя на Дивия Запад ще го приеме в прегръдките си, както Винето се беше изразил толкова поетично, или с други, не до там красиви думи, че щяхме да сме принудени да го погребем някъде тук по височините на скалистите планини. Разбира се, не беше необходимо те първа вождът да ми напомня да съм снисходителен към моя клет Карпио. Естествено аз бях обяснил на някогашния си съученик кой е Рост и с какви цели е предприел това пътуване. Но нито личността, нито намеренията на новия му познат бяха в състояние да изтръгнат Шарана от безразличието му. Той яздеше безучастно до него, без да се опитва да започне някакъв разговор. Към Винето изобщо не смееше да се обърне, тъй че аз бях единственият,
който от време на време успяваше да го извади от неговата самовглъбеност. При един от тези редки случаи се осведомих за някои наши общи познати от онези години. Със своя безразличен тон той ми отговори. От доста време те не ме интересуват вече. След като ти се изгуби, никой друг не ми обръщаше внимание, а при това положение нямах никакво намерение да моля някого за снисхождението да общува с мен. А не знаеш ли как е моят стар кантор, който ми даваше уроци по музика и пеене? Струва ми се, веднъж чух, че бил още жив. Ами Крюгер, на когото трябва да благодаря, че канторът даде нескопосания ми мотет за печат? Слушай, за него мога подробно да ти разкажа, защото по-късно веднъж си поговорихме. Представи си само, беше станал клоун и се беше оженил за сестрата на един музикант от цирка. Хе-ме-ме. Може би искаш да кажеш, че той е бил цирков музикант и се е оженил за сестрата на някой клоун, а? Не, не ме обиждай. Съвсем не искам да кажа нещо друго, освен онова, което вече казах, а и ти трябва да знаеш много добре, че веднъж завинаги е изключено да изпадна в подобно заблуждение. И така, не ме разпитвай за хора, с които не желая да имам нищо общо. Добре. Да поговорим тогава за теб. Не мога да ти разкажа кой знае колко радостни неща. Сигурно някой зъл дух внуши на баща ми, че на всяка цена трябва да стана учител, макар че ми липсваха всички качества, необходими за тази професия. Искаше ми се да стана мебелист, резбар или майстор на изкусно изработени ключалки и брави, ако ми бяха позволили, навярно сега щях да съм съвсем друг човек. Още от малко дете най-голямо удоволствие ми доставяше да изрязвам и да дялкам, а че притежавах сръчност за подобни работи, може да ти докаже онази изработена от мен секретна брава, която бях взел със себе си по време на нашето коледно пътешествие. След като ти не беше вече край мен, ученето ми стана двойно по-трудно. Изобщо не напредвах и накрая останах да повтарям класа. Често със сълзи на очи молех баща си да сложи край на тези мъчения, но той настояваше на волята си, докато най-сетне възраженията и укорите на моите учители го принудиха да ме прибере от семинара. Но и тогава не позволяваше да се продума за изучаването на занаят. Реши да ме изпрати на някаква служба в администрацията и така се озовах като младши писар в градската управа, където се задържах едва 2 месеца, и то заради необяснимата разсеяност на моите началници. После ме тикнаха в канцеларията на един адвокат, където от ранни зори до късна вечер трябваше да преписвам какво ли не, тъй че това убийствено еднообразие сигурно щеше да ме подлуди, ако нямах толкова съсредоточен и спокоен характер. За нещастие началникът, който изобщо беше много ненадежден човек, веднъж беше объркал номерата и надписите на 2 важни преписки, ала прехвърли вината върху мен и взеха, че ме уволниха. После пак като писар попаднах на гарата, по-късно работих при един търговец, при един майстор-строител, бях в книжарница, както и в шоколадена фабрика ООО, накратко, един ме пращаше да си вървя у дома, друг ме приемаше на работа, докато най-сетне неизбежните последици настъпиха ООО, никъде не можех да се задържа. Тогава баща ми се отказа от мен. Опитах всякаква работа, за която не се иска никакво образование, когато си кръгла нула, и най-накрая стигнах до продавач на вестници. Като такъв доста време влачих жалко съществувание, макар че естественото и не е никаква поне малко от малко приятна професия, щом ти се налага непрекъснато да се разправяш с хора, които все забравят кой вестник, кое списание или книга са получили. Ами богатият ти роднина в Америка. Ало, попитах аз, след като той направи кратка пауза. Ало, не му ли писа? О, писах му. Дълго писмата ми оставаха без отговор, докато най-сетне веднъж баща ми се обърна към него за пари и тогава той му изпрати $200, а на мен сумата, с която можех да пътувам до Питсбърг, където живееше на времето. Прехвърлих се през океана и той ме взе на работа като писар само срещу жилище и храна. Не получавах никаква заплата. Малкото английски, който бях научил отпреди и все още не бях забравил, ми беше от голяма полза. Каквото не разбирах, той ми го обясняваше, беше много богат, но изглежда, нямаше милиони. Лека по лека проумях как стоят нещата. Назначаването ми на работа при него не беше никакво Елдорадо. Всъщност, той с какво се занимаваше или се занимава? Що за сделки върти? И аз самият не съм съвсем наясно, сигурно са някакви парични сделки. Често дълго време нямах никаква работа, но пък после имаше и много неща за писане, чието съдържание и цел не ми бяха понятни.
След той трябваше внезапно да напуснем Питсбърг и се преместихме в Сейнт Луис, където живеем повече от 2 месеца. Преди известно време при нас се появи първо Шепард, а после дойде и Корнер. Започнаха се тайни преговори и накрая Чичо, който всъщност ми е само далечен братовчет, ми каза, че ще пътуваме на запад, за да вземем огромно количество злато. Ти прояви ли готовност веднага да тръгнеш с тях? Защо не? Не мога да понасям нито Корнер, нито Шепард, но тъкмо от злато имам нужда, а ми обещаха, че моят дял ще е равен на цяло състояние. Е сега наистина не вярвам много на тази работа, ало, вярно, не мога да твърдя нищо със сигурност, но по пътя се отнасяха с мен като с куче и този ужасен живот ми омръзна толкова, че изобщо ми е невъзможно да ти го опиша. Колко често съм изпитвал желание да падна от коня и да умра на място. Знаеш ли, когато си спомня за моите юношески години, ми се струва, сякаш съм вперил поглед в някой дъждовен мрачен ден. Не виждам нищо весело и светло, нищо освен един единствен човек, за когото мога да си мисля с голямо удоволствие и радост, защото той нито ми е причинил страдания, нито съм чувал от него упреци. И това е моят добър Сафо, който положи такива усилия, без да успее да направи нещо от мен. Ето че сега пак сме заедно и ти можеш да си представиш какво означава това за мен. Не питам дали ще можеш да ми помогнеш, но знам, че избавлението ми започна в онзи миг, когато днес ме взе под закрилата си. Спаси ме, Сафо, спаси ме. Самият аз не съм в състояние да ти помогна, защото съм толкова слаб, а и какво ли знам. Принуден съм да се уловя за теб тъй, както детето се държи за полите на майка си. Нека пак бъдем млади и заедно се скитаме из планините. Той се разплака и ми протегна ръка. Аз я стиснах, дълбоко развълнуван, и се опитах с няколко бодри думи да му вдъхна кураж. Да, да се скитаме из планините. Та ние сме вече сред тях. А да знаеш какъв е курсът на Голдена днес? Никакъв, защото аз съм Голден, за който хората не дават нито пфеник. Ако не успееш да оправиш моя курс, с мен завинаги е свършено. Той наведе глава и отново изпадна в предишната си пълна безучастност. Нямаше как да не си помисля пак, клети, клети Карпио. По време на неговата дълга реч изглеждаше, сякаш в него все още има малко енергия. Но само така изглеждаше. Думите му бяха беззвучни, а очите му останаха безжизнени. Животът му бе представлявал непрекъснат низ от мъки и страдания, непрекъснато падане надолу, от един неуспех към друг. А някога тъй прочутите три фишека АОО, Елдорадо, милионер, единствен наследник АОО, също не му бяха донесли нищо добро. Той несъзнателно бе станал безволев инструмент в ръцете на своя безскрупулен роднина и дори трябваше да се смята за щастливец, че след като този човек е бил принуден да напусне Питсбърг, просто не го е зарязал там, а го е взел със себе си, макар и само за да продължи да извлича изгода от неговата безобидност и незнание. Уф! Това внезапно възклицание на винето ме изтръгна от мислите ми. Ние яздехме по край простряла се доста надълго тясна ивица гора. Между дърветата и неочаквано се бе появил един индианец и беше останал там неподвижно изправен, впил поглед в нас, но без да каже нито дума. Те. Ало, възкликнах аз очудено, веднага щом го съзрях. Те поздравява винето, прочутия вожд на апачите, и поразяващата ръка, непобедимия воин на бледоликите ало, каза червенокожият, след като почтително изчака първо някой от нас да го заговори. Те бе един от най-смелите шошони. Името му означава Елен. Беше го получил заради изключителната си бързина и от само себе си се разбираше, че неочакваното му появяване на това място бе за нас истинско събитие. Само много важни причини можеха да са го довели чак до тук, причини, които сигурно бяха във връзка с заплашителните враждебни действия между шошоните и враните. Съвсем очевидно той бе изпратен като съгледвач. Ние спряхме. Винето му хвърли изпитателен поглед, който после се плъзна по края на гората и над започващата от нея прерия, и най-сетне го попита. Моят червенокож брат е изпратен като съгледвач от храбрия вожд на шошоните Аватния голямо, велико име. Б. Нем. Ист. За да разузнае какви са намеренията на враждебно настроените врани, нали? Винето отгатна истината АОО, отговори червенокожия двойн. АОО, Якон Питопа, вождът на кикатците, има намерение да започне война срещу нас.
Изпратил е свои хора при други племена на враните като Алахауейси и Алакауиси, за да му се притекат на помощ, и освен това към него се канят да се присъединят войните на кървавите индианци от голямото племе на чернокраките. Значи четири племена ще се изправят срещу нас. Ето защо Ават ни е изпрати четирима съгледвачи Алао, по един за всяко племе. Аз съм тръгнал да търся кървавите индианци. Вожд на тези червенокожи е Пете Ебойни Орел. Б. Нем. Ист. Един неприятел на винето и поразяващата ръка. Ние идваме да дадем съвет на войните на шошоните. Моят брат имаше ли късмет по време на своето разузнаване? Великият манито беше изострил моя слух и моето зрение и успях да остана незабелязан. Видях и чух всичко каквото исках да знам. Нека те ни разкаже какво е научил. Винето и поразяващата ръка са приятели на шошоните. Затова мога да им съобщя какво разкрих. Пете, вождът на кървавите индианци, е тръгнал от Елк Крик заедно с 10 пъти по 10 войни, за да се присъедини към враните. В каква посока се движи? Ако не промени пътя си, ще се появи при устието на Медисин Бол Ривър, където вождът на апачите трябва да е много предпазлив, за да не бъде забелязан от войните му. Аз минах малко по-надясно, тъпете е да не може да открие следите ми. По-надолу от планината на Семинолите ще преплувам плат. Моят брат е скрил коня си тук в гората, нали? Да. Забелязах, че се появиха трима ездачи и понеже исках да разбера кои са, навлязох с коня си в гъсталака, вързах го там и се скрих зад първите дървета. Когато се приближихте, аз ви познах. Радостта ми бе голяма и излязох от гората, за да ме видите. Нашите прочути братя ще отидат ли при вождания Ватния? Да, искаме да го посетим. Къде е той? Той ще чака за връщането на четиримата съгледвачи от тази страна на Гровантър Маунтънс, там, където серният поток се влива в Холбак Ривър. А знае ли моят брат къде ще се съберат трите племена на враните? Не. Но преди да напусна бивака ни, нашите хора предполагаха, че вероятно това ще стане отвъд южния проход в местността или на Пасифик Крик, или на Мортън Крик. В такъв случай между двата вражески лагера ще има цели три дни пъти, тъй като сме тръгнали към Фримонт Пик, оттам ще имаме до вас само един ден езда. Моят червенокож брат ще спира ли не иде по пътя си? Не. Ще яздя до Аватния без никаква почивка. Тогава моля моят брат да каже на нашия храбър приятел, че ни е срещнал тук и че сме поели към Фримонт Пик, но може би ще отложим това пътуване, за да се видим с него. Ако до 5 дни не се появим, значи или сме били задържани от неприятелите ни, или пък се намираме край Стихи Крик, където ще се позабавим, понеже искаме да предотвратим едно злодеяние. Ако се натъкнем на враните или на кървавите индианци, във всички случаи ще действаме като приятели на шошоните, а после ще ви посетим. Не дойдем ли, това ще означава, че сме изпаднали в беда, и нека тогава Аватния ни потърси при враговете ни или да дойде до Стихи Крик, за да ни помогне. Моят брат те е запомнили думите ми. Никога не мога да забравя онова, което е казал Винето, великият вожд на апачите. Когато предавам разговора ни на нашия вожд, от думите на Винето няма да липсва нито една. Той се върна обратно в гората, но само след някоя и друга минута се появи отново, яхнал коня си, поздрави почтително и се отдалечи в галоп. За нас срещата с този съгледвач бе от голяма полза, защото, първо, от него узнахме къде да търсим шошоните и че враждебно настроените кървави индианци се намират зад нас, и второ, съобразителният Винето използва този случай, за да ни осигури помощта на индианците змии, в случай че ни връхлети някоя опасност. След като съгледвачът си тръгна, ние продължихме пътя си и когато започна да се смрачава, стигнахме до мястото, където токоа в папоток на месото. Б. Нем. Ист. Се влива в Медисин Бол Ривър. Там обикновено индианците юта сушат месото на убития дивеч. Из западните предели на прерията Ларами, откъдето този приток е получил името си поток на месото. Думата токоа в пара от езика на индианците юта. Вече беше време да се разположим на лагер. Ако кървавите индианци не променяха споменатата посока, в която пътуваха, този ден от тяхна страна не ни заплашваше опасност. Но ако я бяха променили, те щяха да се натъкнат на следите, оставени от Корнер, или дори можеха да се срещнат с него и с пътниците му, а в такъв случай щяха да научат от тях, че сме не иде наблизо по бреговете на Медисин Бол Ривър.
На Винето и на мен те гледаха като на неприятели, защото веднъж преди години бяхме принудени да браним кожата си от неколци на техни войни, и затова можехме да сме сигурни, че веднага щяха да се лепнат като хрътки по петите ни и щяха да ни преследват до край. Ето защо ние не останахме на отсамната страна на потока на месото, а се прехвърлихме на другия му бряг, където намерихме подходящо място за бивак. Оттам не беше възможно да наблюдаваме източния бряг, от който бяхме дошли, но поне щяхме да чуем шума от евентуално появилия се там конен отряд. Брегът на потока беше опасен от почти непроходими хръсталаци, зад които на една поляна с формата на полукръг спънахме конете, а самите ние легнахме на тревата. Предпазливостта ни забраняваше да палим огън, макар че в това напреднало годишно време нощите бяха вече твърде студени. Шрана беше толкова изморен, че щом се нахранихме, веднага заспа. Ние останахме още около 2 часа будни, но после трябваше вече да помислим за тъй необходимата ни почивка. Тъй като все още не можеше да се очаква някаква опасност, Рост щеше пръв да застане на пост и после щеше да спи през цялата нощ, която щяхме да си поделим двамата с Винето. И така аз и вождът на апачите се увихме в одеялата си и бързо заспахме. След Рост идваше моят ред. Когато ме събуди, той ми каза, че не е доловил никакъв подозрителен шум. Но аз реших да не се осланям на това уверение и грижливо претърсих всичко, обикаляйки край бивака, ала за съжаление обърнах внимание само на най-близката околност. Понеже беше студено, не седнах на земята, а започнах да се разхождам нагоре-надолу в меката трева. Може би измина около половин час, когато дочух някакви гласове, долитащи откъм отвъдния бряг. Събудих Винето. Ослушахме се. Явно беше индиански говор, ала не успяхме да разберем за кой диалект ставаше въпрос. На всяка цена трябваше да се прехвърлим отвъд, за да се промъкнем до червенокожите. Не беше изключена възможността да са и приятелски настроените към нас шошони. Но ако си имахме работа с кървавите индианци, бяхме принудени незабавно да се махнем от тук. Тъй като при този студ не бе никак приятно да нагазим във водата до подмишниците, решихме да преминем потока на коне. За тази цел трябваше да потърсим някое удобно място доста по-нагоре срещу течението, за да не би отсреща да чуят шума от газенето на жребците ни във водата. Събудихме Рост и Карпио, втълпихме им в главите да кротуват и в никой случай да не се отдалечават от бивака, а после тихо поведохме конете за юздите, за да ги възседнем по-далеч, където нямаше да има опасност да ни чуят или забележат. След това яздихме още малко нататък и едва тогава ги накарахме да навлязат в потока и успешно се прехвърлихме на отвъдния бряг. Там вързахме животните за един храст и се запромъквахме близо до крайбрежния гъсталак в обратна посока, надолу по течението на потока. Тук трябва да отбележа, че не бяхме взели пушките си. За наше нещастие бе толкова тъмно, че не беше възможно да виждаме стъпките от собствените си крака, иначе по многобройните налични отпечатъци непременно щяхме да забележим, че бивакът ни е вече открит. След като се приближихме достатъчно, за да можем да разбираме разговарящите на висок глас червенокожи, спряхме и наострихме слух. Само трима или четирима водеха този разговор. Силните им гласове ни убедиха, че се чувстват в пълна безопасност. Мислеха си, че са съвсем сами край потока на месото. Поне такова беше нашето предположение, но за съжаление това бе заблуждение, което щеше да ни струва скъпо. Именно този шумен разговор е имал за цел да приспи бдителността ни. Легнахме на земята и пропълзяхме още по-близо. Разбирахме всяка дума, но изобщо не ни стана ясно от кое племе бяха тези хора, понеже те говореха едно през друго на всички възможни диалекти. Това обстоятелство най-сетне събуди у нас определени подозрения. Ако с тази езикова каша индианците се стремяха да прикрият племенната си принадлежност, те несъмнено предполагаха, че ще бъдат подслушвани. И ако това наистина бе така, значи знаеха за присъствието ни. Следователно трябваше да сме двойно по-предпазливи. Тъкмо се канех да споделя с Винето мислите си, когато той ме побутна и ми прошепна. В опасност сме. Нека моят брат Шарли незабавно се върне при спътниците ни, за да ги закриля, докато дойда аз. Винето ще се крие тук около тези хитри мъже, докато разбере кои са и защо се преструват. Поех обратно към нашите животни. Трябваше да оставя и очи да чака Винето. Развързах моя хата титла, метнах се на седлото и прекосих потока.
На отсрещния бряг смуших коня да се спусне още малко надолу по край водата, после пак слязох от него, за да го заведа безшумно до мястото, където преди това беше стоял спънат. Другите два коня спокойно пасяха наблизо, Рост и Карпиоси седяха на местата. Абсолютно по нищо не можеше да се предположи, че в този момент над главите ни е надвиснала някаква опасност. Случи ли се нещо? Ало, попитах ги аз. Не, не ало, отговориха и двамата. И не чухте никакъв подозрителен шум. Не ало, отвърна Рост. А Карпио добави. Ела, седни при мен. Имам да ти съобщавам нещо. Какво? Нещо, което ще те зарадва. Само ела. Добре. Но преди това трябва да ви кажа, че тази местност не е толкова безопасна, както си мислехме. Говорете съвсем тихо. И така, какво имаш да ми съобщаваш, драги Карпио? С тези думи аз седнах до него. Обаче едва се бях настанил и получих такъв удар по главата, че се проснах по гръб. Шимот Архотли? Ало, успях само да извикам пронизително и изгубих съзнание. На езика на апачите тези думи означават приблизително смъртта ми наближава. А това бе оговореният между мен и Винетовик, в случай, че някой от нас изпадне в смъртна опасност. Той сигурно го беше чул и твърде вероятно на този зов за помощ трябваше да благодари, че не бе заловен и той. Когато дойдох на себе си, въпреки тъмнината около мен различих куп хора. Неколцина от тях се бяха заловили да запалят огън. Почувствах, че ръцете и краката ми са вързани. Скоро огънят се разгоря и на светлината му забелязах, че лежа между Шарана и Рост, които също бяха вързани. Намирахме се в самия край на хръстелака. Пред нас в полукръг седяха индианци, а малко в страни имаше и други пленници, също бели, само че не беше възможно да различа лицата им. В тревата до Карпио съзрях моя меч Колбиец, карабината Хенри, както и сребърната пушка на Винето. Изглежда, все още никой не беше обърнал внимание на тези оръжия. Апачът не бе пленен, но карабината му не беше у него. Тък му си мислех колко жалко е това. Уф, уф, уф. Ало, разнесе се от устата на всички индианци. Те наскачаха и понечиха да се намесят, ала все пак закъсняха. Моят несравним Винето се беше промъкнал до бивака им и с безумно смел скок се озова вътре в образование от тях полукръг. Да грабне трите пушки и да се измъкне между червенокожите, това бе за него работа само за няколко секунди. Всичко живо закрещя и се затича подир него, ала никой не успя да го догони. Той беше довел коня си съвсем наблизо, веднага се метна на него и надавайки бойния вик на апачите, полетя в галоп на запад през прерията.